Сега вие представяте ли си, че Исус е тук, е там, стои ви наблюдава, как ще се държи? Как се държи? Падаме по очетите и не мога да погледнем. Нямаме представа какво значи Бог, какво значи Господ. Верно е, че сме малко по-груби, ето казва там, Благин ли беше пастира нагоре? Не. Петър Велев дава на хората много твърда, корава храна. Ама аз мисля, че вие сте вече мъже и жени, стабилни хора и трябва малко по-твърда храна да ядеме. Защото ако се храним само с мляко, както казва апостол Павел към коринтяните, ще си останем духовни бебета. Или най-малко духовни джуджета. Духовни джуджета, които не са се сблъсквали с проблемите и затова ще има по-такава храна. И като ни правят забележки хората, не се притеснявайте. Сега аз трябва да легна тук и да ритам и да умирам. Като съм чувал какви ли не работи по моя адрес. Какви ли не. Но аз знам, че Господ не им обръща внимание, затова и аз не трябва да им обръща внимание. Ако пък нещо е верно, аз казвам, Господи, дал съм повод на тия хора да ме хулят. Аз съм виновен. Така ли? И така е. Не може да те хулят хората без да си дал повод. Ако само седиш и мируваш така, кой ще те хули? Никой. Почнеш да говориш истината, истината боде. Истината ги боде и те реагират. И слава на Бога, че реагират. Защото по-добре е да реагират, отколко да е добре. Добре, добре. Ние вярваме, ние си вярваме, няма проблем. Нямаме проблем. Работата е, че имаме проблем. И те постоянно са около нас. Преди да започнем, чух един глас, който ми каза, ще имаш конфронтация с един съвсем нов феномен. Или с нов феномен. Какъв е тази конфронтация, каква ще бъде, не знам. Нов феномен. Феномени са обикновени в Ванга, е феномен. Некакъв друг екстрасенс, той е феномен. Но сега има някакъв нов феномен. Единият феномен беше извънземните. Казал съм и преди повече от 30 години имах сън, в който ми беше казано, чух глас от небето, последната лъжа на дявола е извънземните. Проповядвай и предупреждай хората. Не го вярвайте. За съжаление, милите ми брата и сестри го вярват. Ама ти много ли си сигурен? Аз ви казвам това, което чувам. Измислица на дявола, че първият човек е извънземен, дошъл е от някоя друга планета. Добре, въпросът остава открит. Там, на другата планета, кой го сътвори? Кой го сътвори? Ми не знаем. И като не знаем, и като не повярваме в първата глава на Битие, напразно четем Библия. Ако не вярваме на първата глава, Бог сътвори Вселената, Бог сътвори Слънцето, Бог сътвори човека, Бог сътвори. Той го сътвори. Как? Той си знае. Той е Творецът. И ако не го приемем за Творец, по-натам какво четем и какво разбирам. Добре. Казвам ви, молете се за мен, че имам конфронтация с съвсем нов феномен. Кой ще е този феномен, ще го видим. Той ще се покаже. Сега... Стария феномен е Христо. Не, не дай така. Не, не го видиш. Се конфронтираме. Абе, съберете се двамата и се прегърнете и не дайте създават. Айде от ти. Айде ти, Джо. Подай му ръка. Аре, прегърнете се сега. Абе, вие сте братя, бе. Браво на момчетата. Браво. Това е, да се смириме. Това иска Господ.
И още един сън, който може би е свързан с това, което ще проповядваме, но то беше като просъница, не като сън, а леко така, като че ни заспивам и виждам, че се намирам в някаква много грамадна зала, която е в мрак, пълен мрак. Дано, то не сме ние в този пълен мрак, но разбирам, че това е църква. И изведнъж виждам един мъж, един и една жена седат един до друг и жената си допира коляното до мъжа и мъжа си допира коляното до жената и там пламва едно пламъче. Пламъче. След това виждам, че пред амвона танцуват момче и момиче и момчето прегърна, момичето притисна я така, те си притиснаха и между тех се запали едно пламъче. След това видях на амвона от хвалението, едни момичета пеят и така. И при тех се запали едно пламъче. След това видях едни други възрастни жени, че също играят кючек някакъв там и там се запалиха пламъчета. И тия пламъча, там ми се казва, от тук се запалва пламъка за ада. Всички тия от тук ги запечатва дявол. От тук ги запечатва. И сега, ние сме крайни. Крайни. Какво беше, когато аз бех младеж? На Бачо Киро, 50-та деца. Отдясно са мъжете. Отляво са жените. Жените са забрадени така, така че да не филиптуват с мъжете. Така беше в Конгрешанската църква, така беше в Баптистската църква. Отдясно мъжете, отляво жените. Защо са го направили? Ами защото знаят, че дявола се промъква много хитро. Много хитро се промъква. Казвам ви, нали, в джамиите, съм влизал в джамиите, тук е ходжата, това е за мъже, отзад има ограда, само че те виждат, те го виждат, нали, но едни други мъжете и жените не се виждат. Там навънка може да се виждат, може да правят какво си искат. Тук не, защото тук е пълно с ангели. Тук е Божия дух. И всеко едно такова малко мърдане, малко флиртуване, Святия Дух го вижда. И пред него какво представляваме ние? За какво сме дошли тук? Да флиртуваме или да търсиме Бог? А тук нашето събрание специално е за нуждите на Божия народ. Нужди колко искаш. Нужди. Психично болни. Ще ви прочета тук 20 души. Болни от най-различни болести. Идват тук и чакат да получат изцерение. Няма да стане изцерението, ако ние тук караме света с неговите танци. Витаме, играйте хоро ръченици, и аз съм играл хоро и ръченици и сега мога да ви изиграя на ръченица. Но не тук. Не тук. Не тук. Ако някой се жени там, ако сега, нали, имаше откровение от тия, които предлагат младежи, момчета, момичета да се съберат семейства и някой каза, виждам няколко двойки, булки, а ако искате, ще ви изиграя една ръченица. Да. Ако искате, мога да ви изиграя и такъв казачок, защото съм бил в такъв ансамбъл за славянски танци. И там ме научиха да играя полка, мазурка, казачок, ръченица, гралско хоро и така нататък. Но тук много ви моля, не дейте да настъпвате към амбон. Сега вие чухте, дойде, той е брат от Плавен, от Плевен. С помазание, брат Петре, ама трябва да се съгласим, че 90% църквите вече почнаха да танцуват. И 99% почна да танцуват, тук не трябва да танцуват. Разбрахте ли ми? Защото Господ не е верно, това е лъжа. Става една сестра в църквата и казва, младите танцуват отпред пред църквата и Господ ги гледа с голямо умиление и много им се радва. Много им се радва. Да се вкара света тук в църквата. Идете, танцувайте, правете каквото щете,
тук, моля ви се, също така, нека да бъдем и внимателни, защото за първ път ще влезе някакъв човек. И ние тук се караме. И той ще влезе, ще погледа, ще послуша и ще каже, охо, тия тук ще се избият, ви християнец. Добре, извинявайте за това отклонение, но мисля, че не е без, не е без значение. Бъдете внимателни, като идвате на църква, бъдете от вратата, дайте си сметка. На вратата, нали пише там? Махнахте ли тази табела? Помни пред кого стоиш. Помни, като влезеш в църквата, помни. Не пред Петър Велев, Петър Велев е грешник като теб. Препомни пред кого стоиш. Защото сигурен съм, вярвам, че освен нас, тук, в това събрание и във всяко друго събрание, във всяка църква, във всяка деноминация, освен че е Святия Дух, освен че е Духа Христов, понеже Той каза, където двама и трима събрани в Божието име, аз съм там посред тях, има и по един взвод или рота ангели, които наблюдават, които стоят. И затова пише, заради ангелите. И те ангели наблюдават. И виждат какво става. Нека да имаме това съзнание и това разбиране. И тогава, когато така пристъпиме и се смириме пред Бога и се молиме, ама смирени, а не в сърцето си, Господи, ти видя Той как ме наскърби, Той видя Бог, Бог знае, но ти трябва да го простиш. Запомнете го това. От мен го запомнете. Аз съм бил същия. Буйствал съм по църквите и веднага скачам и реагирам. Господи, разбрах, аз съм им дал повод. Помислете и вие, когато някой против вас е настръхнал, дали не си му дал повод? Не му ли даде повод да настръхнеш? Не му ли даде повод да говори против? Ако е заради Христа, заради това, че си християнин, заради това, че изповядаш Исус Христос, отдайте слава на Бога за такава участ, че сте малко похулени заради Исус. Но ако е заради престъпление, ако заради някакви наши амбиции, заради наша воля, няма защо да си правиме на светци. Защото Господ знае, че сме си виновни. Добре, да се изправим и да започнем с молитва. Слава да бъде на името Ти, святи Отче и праведни, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Молиме Те да погледнеш върху нас и нашето събрание през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Твоя Син, и да ни приемеш нас, грешните, недостойните, които всеки ден съгрешаваме, молиме Те да ни помилваш и да ни благословиш. Благослови нашето събрание и ще бъде благословено. Молиме Те, Господи Исусе, знаеме и от опит вече сме разбрали, че без Тебе нищо не можем да сторим. И че ако нещо правиме, то е чрез Твоята благодат. И затова Те молиме за Твоята благодат на това събрание. Дай ни благодат за говорене, дай ни благодат за свидетелстване, дай ни благодат за слушане, дай ни благодат за хваление, дай ни благодат, Господи, и за молитва, защото и ако Ти се отдръпнеш, не можем и да се молиме. Повтаряме думи с думи, думи. И ако няма благодат, думите ни до никъде няма да стигна. Затова Те молиме, дай ни благодат за молитва. И макар, както Ти казваш, думите да са малко, Ти си всемогъщ, а и везде същ, и знаеш всичко, преди думите да са се появили в сърцата ни, само неизговоримите стенания
са достатъчни, за да ни помогнеш. Помогни ни да изправим живота си, Господи, и да застанем такива, каквито искаш да бъдем, защото времето наближава, когато ще се яви пред Тебе, и дано да не се явиме голи, но облечени в нови одежди, небесни одежди на вярност към си живия Бог. Помогни ни да бъдем верни, въпреки че съблазните налитат и ще има още по-силни съблазни, и тия, чрез които дохождат, и тия, които бъдат съблазнени, ще погинат. Затова те молиме, Боже, да ни облечеш в твърдост, да отричаме, да отсичаме всяка съблазън, която се появява, откъдето и да идва. Господи, помилвай ни, молиме ти за всичките тия люди, които са представили нуждите си на това събрание, ние ще се молиме допълнително. Ти ги знаеш, Господи, докосни ги, благослови ги, помилвай ги, разреши проблемите на тия мои брати и сестри. Който има нужда от утешение, утешавай, който има нужда от изобличение, изобличавай, души святи, който има нужда от изцерение, изцерявай в името на Исус. Молиме ти за подобни събрания в този град, цялата ни страна и по лицето на целия свят, където се събират в Твоето име. Ти си ни обещал, всемогъщи Боже, че в последно време ще изливаш духа си на всяка твар. И ние те молиме на всяко такова събрание. Излей духа си върху присъстващите. Амин. И тия, които са плезнали в това събрание и са омъчнени, от тук да си излезнат освободени. Алилуя. Тие, които са дошли болни, да си излезнат здрави. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Действай със силата на духа. Разбързвай и освобождавай насилваните от дявола. Тие, които са били вързани, да си излезнат развързани и освободени. Молиме те, Господи, действай на това място и на всеко друго място, където Ти, Господи, присъстваш. Молиме те за всички църкви, за всички нации, деноминации, които изповядват името Ти. Това са нашите брати и сестри, това са части на Твоето тяло, а и ние вярваме, че сме частици и клетки от Твоето тяло. Ето ни такива, каквито сме, употребени както на Тебе е угодно, за работа, за служение, за каквото на Тебе е угодно. Помилвай ни. Помилвай ни и благослови ни с нас и в нас остани, души святи и ръководи ни. Защото без Твоето ръководство има голяма вероятност да се отклоним наляво или надясно. А писанието казва, а които се отклоняват, отклоняват се за погибел. И затова те молиме, не ни позволявай да се отклониме от пълнотата и чистотата на Христовото учение. Амин. Дръжни близко до себе си, Господи, Твоите ръце си оставаме, Исусе, води ни, където искаш и както искаш. Молиме ти, души святи, Ти ръководи това събрание. Поклон на святото Ти име. Амин. Преди да пееме песните, имаме гости, едно семейство. Ако обича брата да дойде, заповядай от Бургас. Добре дошли. Каквото Господ ти дава, заповядай. Това е нещо, да, добре. Да, чуеме. Добре. За насърчение, за поправление. За изобличение и за живот. Амин. Слава на Бога, брати и сестри. Радвам се, че сме тук. Аз се казвам Иван. С моята съпруга Гина съм. Гинче Стенекович. Нека да те видят. Ние сме благословени в Господа, както и вас. Както и вие. Дошли сме тук с една точно определена цел. И тази цел е да бъдем благословени от вас, от това събрание. Амин. Ама и ви да бъдете благословени от нас. Амин. Защото и сам Господ Исус Христос ни казва, че който ни еде от неговата плът и който ни пие от неговата кръв,
няма никакъв дял в небето с него. А какво по-добро, каква по-добра храна от това да споделяме както тревогите си, както немощите си, така и победите си. Амин. И тъй като ние разбрахме, че това място е място на победа и е благословено това място, ние желаем да се възползваме от тези победи, които ви имате във вашия живот. Амин. Желаем да се възползваме от изцеленията, желаем да се възползваме от благословенията, желаем да се възползваме от възстановяване в телесни части, в душа, в дух, в мисли, всичко, което Бог има за теб и за мен. Божието Слово ни казва, че там, където Божий дух е, там е свобода. Амин. Свобода за какво? Свобода да смирим себе си. Свобода да смирим духът си. Най-мъдрият човек на планетата за всички времена се казва цар Соломон. И той ни казва, че дълготърпеливият е по-добър от храбър. И този, който владее духът си, от завоевател на град. И ние благодарим за това слово, защото то освобождава духът на Господа върху нас, за да ни направи свободни. За какво? Когато вида в брата или в сестрата, съвсем случайно ви посочвам, нали? Вида нещо, което на мен не ми харесва, аз избирам да бъда свободен и да не ги осъждам за нищо. Амин. Аз избирам да понеса техните немощи. И ако вие видите в мене немощ, бъдете свободни да ми простите. Амин. Защото свободата ни е подарена, заповядана и Бог я изисква от нас. За да бъде изявено Неговото превъзходство. Защото когато ние изявяваме свободата си в Божия дух, тази свобода е горе в небесата. Амин. Ни казва ли Господ Исус Христос? Каквото вържете на земята, завързано е на небесата, и каквото е развързано на земята, развързано е на небесата. Амин. И ние връзваме всяка суета, всяко чувство за огорчение в нас, всяка болка, всеки симптом или заболяване, или всеки дух или демон, завързваме го и разрушаваме делата на дявола чрез Божия дух в нас и развързваме Божиите благословения и свободата в Божия дух, който е върху всеки един от нас. Божията свобода е върху мене. Може ли да покажем на небето, че е върху нас Божията свобода? Само трима човека с Божия свобода на това място. О, станаха малко повече, ама пак ще си пусна ръката. Аз съм свободен и го казвам пред небето. Амин, слава на Господа. Благодаря на Бога за вас. Благодаря, че сте в Божията свобода. Защото Божията свобода ти освобождава от робството на греха. Божията свобода ти освобождава и от страха от смъртта. Амин. Тук наоколо има ли гробища? Или те бяха в другия край на София? Ние сме от Бургас, да. Когато влезем в гробищата, голяма скръп, голямо нещо. Кой плаче, кой реве, кой се тръшка. Голяма скръп, голяма мъка. Обаче знаете ли какво си мисля аз? Мисля си за разпятието на нашия Господ Исус Христос. Как той беше разпънат, и от дясно имаше разбойник, и от ляво имаше разбойник. И знаете ли, Господ раздели света, дойдох да разделя света. Този, който приема Божията милост и Божията кръв, и този, който отхвърля. И знаете ли какво каза разумният разбойник? Аз съм този разбойник. Аз бях този разбойник там, закачен на кръст. Той каза: Господи, когато дойдеш в царството си, спомни се за мене. Спомни се за мене, Боже. Ние отиваме сега в тези гробища и гледаме и ни паметници за спомен. Има ли нещо лошо в паметниците? Не, по принцип няма лошо в паметниците. Но големи, на един кат, на два ката, на три ката, на четири ката, всички пътища в България са пълни с паметници. Защо? По каква причина са пълни с паметници? За спомен. За спомен на човека. Гледам портретите на моите прадеди. Някакви хора, които аз нито съм ги виждал, нито съм ги чувал. Чужди за мен хора. Пра, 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 дядо. Само го знам, че така са бил казвал. Един с калпак, с потури. Нали знаете, така сме били българите на времето. И тогава си казвам: Боже милостиви, когато аз почина и ме положа в гроба, и когато моите деца починат, и когато дойдат децата на техните деца, кой ще си спомни за мене, Боже?
Кой ще има спомен за мене? Аз преминавам в тази вечност и мястото ми вече не ме помни. Като суха трева съм изгорена от вятър. Обаче Господ днеска ни казва: Бог пази спомена за тебе за вечни векове. Записан си в книгата на живота. И спомена за тебе няма да бъде никога изличен. Никога. Даже Господното Слово ни казва, че тези, които нямат деца, също ще има спомен за тях. Даже тези, които са скупците, и за тях Господ обещава и казва, и за вас ще има спомен. Затова, приятелю, тази сутрин си излез зарадван от това място. Зарадван! Защото спомена за тебе е вечен и не кой да е си спомня за тебе, а самия Господ, Създателя на Вселената, казва: аз имам вечен спомен за тебе и ти си записан в книгата на моя живот. Амин. Затова аз съм избрал да вярвам в Господа. Затова аз вярвам в този Господ, който има спомен за мене. Няма да замени името ми, аз се казвам Иван. Няма да замени името ми в вечността. Може да ме забравят деца, може да ме забравят роднини, може да ме забравят приятели, може никой да не ме помни, но Господ помни моето, Господ помни и твоето име. Амин. Някой ще каже, че кой съм аз, Господ, да ми помни името? Кой съм аз, този човек? Кой си? Ти си много специален човек. Ти си изключително специален човек. Ти си човек, в който Бог е излял духът си като залог на твоето спасение. Амин. И чрез изповедта на този дух, който е вътре в твоята отроба, и изкарваш изповед на устни и казваш: Исус Христос е Господ. Това си ти. Божие дете. Божие дете. Син или дъщеря на Господа, в зависимост от пола. И така, ние сме свободни чрез Божия дух. Свободни да можем да управляваме човешкия дух, свободни да бъдем повече от смели патриоти и повече от завоеватели на градове. Защото този, който владее духът си, е по-желателен, казва Божието Слово, от завоевател на град. Защото ние не завоюваме градове. Не. Ние воюваме срещу небесни началства и власти и съсипваме делата на дявола чрез духът на Господа и изявяваме превъзходното величие на Неговото име Исус Христос в небесни места, за да се хвали Господ, за да пеят ангелите хваление пред Неговото име, за да махат с клонките усъвършенствените свети и ние тук на земята да се включим в това песнопение и захваление на нашия Господ. Амин. Бог да ви благослови. Този обяд днеска Господ ни насърчава с това. Споменът за тебе е вечен и той е записан. Не само, че е вечен, той е записан. Записан си в книгата на живота и никой не може да те излечи от там. Никой. Нито сила, 8 глава на Римляне знаем, нито височина, нито дълбочина, нито каквато е добило власт и сила. И затова аз ще легна и ще спя спокойно. Даже ще си хъркам. Няма проблем. Някой казва, че хъркането е заболяване. Даже ще си поспъвам понякога. Ще бъда спокоен. Няма да се притеснявам какво ще ям утре. Достатъчно е злото на този ден. Достатъчно е. Доволно е. Толкова е много, че чак понякога не ни се живее през този ден. Достатъчно е злото на този ден. Затова и Господ ни призовава, като сме с това съзнание и с тази истина, че сме свободни чрез Божия дух и че владеем чрез духът на Господа нещата, затова всяка сутрин да се обличаме в Божието си оръжие, да четем Божието Слово и истината да ни освобождава. И когато се обличем, виждали сте римски войници? Защото е писано точно, нали, по времето на Римската империя. Най-силната, но и най-жестоката армия. Ние не сме от римската армия, ние сме от армията на Господ Исус Христос. Амин. С блестящите доспехи. И воюваме в небесни места. Защо? За да надвием и като на злия ден, и като надвием, да устоим. Да устоим и да изявим славата на нашия Господ Исус Христос. Точно и затова ние сме тук. Като сме устояли на злото, ние сме разбрали, че можем да приемем едно благословение, можем да приемем едно изцерение, можем да приемем много неща в нашия живот. Много. Къде? Къде? Скъпоценна е смъртта на светиите. Скъпоценна е в Христос Исус. Починалите в Христос Исус. Защото Господ отваря врата на благословие. О, колко му е било страх от тая смърт. Как ще ме сложат в
ковчега, как ще ме зарият в черната земя и как моята жена вдовица ще плаше. Нали, има такива народни песни. Ох, тъс черна земя, как тази и те нататък. И слава на Господа, че ме освободи от това росто, като стана християнин. Амин. Слава на Господа. Слава на Бога. Да. Защото смъртта няма власт над нас. И греха няма власт над нас. И суетата няма власт над нас. Аз и вие, ние всички сме свободни. Свободни сме да изповядаме живот и то живот с нашия Господ Исус Христос. И ако ние си надяваме само на бъдещето, не. Още тук на тази земя. Още тук на тази земя. Ние сме благословени. Още тук на тази земя. Изявяваме превъзходство на Господа. Изявяваме благословенията на Господа. Изявяваме изцеленията на Господа. Изявяваме общението си с Господа. Познаваме Господа. Познавам Господа. Приятели, нека да ви кажа едно откровение, като Господ много ми изобличи преди време. Знаете ли, ние като отидем на небето, няма да правим нищо по-различно от това, което правим тук. В основната си част. Е, няма да се храним, няма да едем, това е ясно. Знаете ли, когато, ако ние на земята имаме общение с Бога и го познаваме, на небето това общение ще продължи, ще го познаваме още повече. Обаче, ако ние тук на тази земя не го познаваме, знаете ли какво ще се случи? И на небето няма да го познаваме. Запознанството с Господ Бог става на тази земя. Няма да отидем на небето и там да се запознаваме с Него. Не. Ние се запознаваме тук. Тук идва духът. Тук олавя сърцата ни. Тук олавя душите ни. Тук Господ ни кани нежно в своето присъствие. Тук Господ казва, ела, чакам те. Чукам на твоята врата. Отвори вратата на сърцето си. Искам да споделям с тебе. Искам да говоря с тебе. Искам ти да споделяш с мене. Искам да ми кажеш от какво имаш нужда. Искам да ми кажеш, аз желая да ми пратиш мене, Господи, да извърша твоята воля. Всички тези неща аз искам, защото знам, че ти, само ти и единствено ти в името Исус Христос си Господ и Бог, създател на вселената и никой друг. Да събориш всички ешери, да събориш всички астарти, да събориш всички идоли, всички високи места в тебе, всички окултни практики, всички практики чародейни, всичко, което ми отдалечава от тебе, аз искам ти да го събориш в твоя живот. И ти няма да го събариш. Аз, Господ, си могъш, имам мощна ръка да съборя тези неща в тебе. Но ти трябва да решиш. Искам да се запозная с тебе, Боже. Искам да ти опозная. Искам да видя кой си, как си, защо си, какъв си. Искам да бъда в твоето присъствие. И знаете ли, този обяд Господ ти казва, ако ти ми познаеш на земята, аз ще ти дам да ми познаеш напълно на небесата. Амин. Но ако ти не познаеш Господа тук, оставям го за размишление на вас. И понеже споменах, че има различни практики, които пречат на нашето общение с Господа, и го сподели с брат Петър, искам и с вас да го споделя. Когато повярваме, аз съм от новите християни. Последния влак от съживлението го хванахме с моята съпруга 96-97 година беше. Тогава вече беше попреминало съживлението и как стана така Божията милост. Ела Иване, ела Гина, ела ти при нас и слава да бъде на Господа. И тогава дойде изобличение, дойде първата любов. Кой е бил в първата любов? Знаем ли какво значи първа любов? Да обичаш Господа така, както просто гледаш го за хлас. Гледаш го за хлас и каквото ти каже Господ, ти не мислиш, ти не разсъждаваш. Ти казваш само, аз ти обичам. Има ли млади момчета тук? Е, там иде среди има млад момче има. Мъжете знаят, ми и жените. Тук са възрастни хора, ама спомняте ли си за вашата любов с вашия партньор в живота? Спомняте ли си ги? Да. С умиление, нали? С умиление си го спомняте. Как го обичахте? Бяхте съгласни на всичко за него, нали? И жените, и мъжете. А, точно така. Абсолютно. Ето така трябва да обичаме и Бога. Алилуя. Слава на Господа. Така го обичаме. И почнах да си чиста къщата. Почнахме да чистим къщата. От всякакви имахме цели библиотеки с моята жена, научна фантастика. Ах, как обичах да чета научна фантастика. Толкова много обичах. Всичката научна фантастика на целия свят аз я бях и чел. И моята съпруга също. Как обичах да чета научно-популярни романи или романи, в които се говори за ето такива представи извънземни. Ох, това ми беше мет на сърцето. Ми капеше. И когато дойде любовта на Господа, казах, всичко това нещо на огъня. Предадах го на огън. Даже не го и подарих на никой. Ако подарях на някой,
Шкайт, сега пък дявола ще хванете скоро. Айде в печката. О, голям зор видях, докато ги изгорих. Казвам ви честно. Голям зор беше. Не знаех, че книгите горят толкова трудно. Не знаех. Горя първа книга, втора книга, първа библиотека, втора библиотека. Всичко изгорих. И моите приятели, оплакама половин Бургас, каза, ти се обърка, ти се побърка, уж беше интелигентно момче, което ти стана, какво се случи с тебе. Викам, случи се, че оживях, мъртъв бях, ама оживях, това се случи с мен. И знаете ли, след това имахме статуетки, знаете, Бургас е пристанищен град. Знаете ли кой е казал Хемингуей? Аз не, че го уважавам много, ама един американски писател. Всеки град, който е отдалечен на повече от 30 км от брега, е дълбока провинция. Тоест, разбирайте, София. Нали? Това беше шега. Е, сега вече не е така, разбира се. Тогава имаше статуетки. Статуетки имаше. Африкански статуетки. От парахучиите носиха какви ли неща. Всичко това беше натъпкано вкъщи. И знаете ли? Проклятие, проклятие, проклятие. Проклятие, може да се молиш колкото си искаш. Може да се молиш, обаче той дома стои тук. Той дома се е забил тук и казва. И демонстрира власт. Един евангелизатор бил в Индия. И отишъл да посети едни учители, гурута там, които са. И те го поканили да се качи на един килим. И той, поне всички са събул от обувки, той събул обувките и са качил на килима си, нали, говорили си така. Той ги евангелизирал. И вечерта, като си легнал да спи, дошъл един демон. И почнал да го притесняе. И той му казал, в името на Исус Христос, аз ти заповядам да напуснеш, аз съм принадлежащ на Господа и така нататък. И демонът му казал, ти можеш да ми заповядаш колкото си искаш. Ама днеска ти ми се поклони. А, как така ти се поклони? Аз вярвам в Господа, какви глупости говориш? Заповядам ти да напуснеш. Днеска ти извърши акт на поклонение, събуси обувките и се качи на мой килим и говори с тези учители и ти извърши ритуално поклонение на мен и с това аз имам пълното право да бъда в тази къща и да те притеснявам. Виждате ли? Някакво невинно действие. Всеки един от нас прави такива грешки. Всеки един от нас. И носа бъване на обувките. Някаква евгейска практика. Говоря за уж невинните неща, физически. Уж някаква гимнастика. Или някакво бойно изкуство. Мя да се защита, сякаш ма нападна те тук на факултето, да се защита. Ама кой ще напада на факултето, нали? Господ е с тебе, мъжо силни и храбри, жено силна и храбра. Амин. Кой ще напада, нали? Господ е с тебе. Той е предна, задна стража, псалми говорим, цитирам неща. Няма кой да ме напада, Бог е с мен. Ама ако случайно се случило, няма ако. В Господа има да и амин сам. Да и амин има в Господа. И дълги години бях изчистил всичко вкъщи си. И наскоро се молим с моята жена вкъщи и гледам на библиотеката 60 тома. 60 тома. Большая съветска енциклопедия. И към Господи. Аз изобщо не я виждам, разбирате ли? Изобщо не я виждам. Защото ползвал съм, вътре има научни, много научни знания има вътре. Химия, физика, ботаника, география, каквото ви дойде на къла. Това не е проблем. Проблема е, че вътре има и други неща. Чичко Ленин, Чичко Сталин, комунистически учения, окултни учения. Даже не съм си давал сметка за тези неща. Веднага, едва му ги изкарах от къщи. Един том сигурно тежи 1 килограм, поне 60 кила бяха, че няма де да я сложа, чуда са къде да я слагам. Айде, вън! Всичко. Ние трябва да изчистим на първо място къщата, която е нашето сърце и нашата душа. На първо място. За другите неща знам, че Господ ще ни помогне и за другите неща. Той ще ни говори на сън или наяви. Той ще ни спрати човек. Някой ще ни даде съвет. Но ние трябва да изчистим така преди всичко вътрешното и след това нашата обкръжаваща обстановка. Приятели, да ви кажа, че имаме тъжен опит в България, не знам как и по света. Християните някак си не могат да намерят среда за своя живот. Не могат да намерят среда. И понеже човек е същество, което има преживяване, което има чувства, което иска да бъде обичано, да обича някой, нали, да споделя с някой, търсим среда и правим ужасяващи грешки. Отиваме, ами аз да споделя с комшийката, с комшия. Той не е вярваш, ама толкова е добър човека, ама е толкова добър. Нека да ви кажа тази сутрин нещо, този обяд нещо. Никога, ама никога при живота си не се доверявайте на невярваш човек. Ще ви кажа защо.
Не защото Той не иска да ви помогне. Не защото Той няма желание да го направи това. Защото Духът на Господа в тебе и Духът на Антикриста в него се конфронтират. И тогава се случват неща. Моите най-големи приятели са заставали срещу мене и ако имаха нож в ръката си, щяха да ми направят на парчета. Без да им казвам абсолютно нищо. Защото Святия Дух в мен и Святия Дух в тебе изобличава Духът на Антихриста върху тях. Никога не възлагайте доверието си, никога не възлагайте надеждите си, очакванията си да бъдете разбрани, защото вие не сте човеци, вие не сте хора от този свят, вие сте свети и сте родени от небесата. Амин. А, как ма гледате, като че ли не го вярвате това нещо? Вярвате ли го това нещо? Да. Родени ли сте от небето? Да. Кажете едно амин тогава. Амин на Господа. Аз не съм, може да има някакъв човек, но той е стария човек, той е погребан, той е влязал във водния гроб там, няма да му позволя да излиза, ще го натисна да застане надолу, ще го разпъна този човек. Ще позволя на духовния човек, този, който е роден от семето, нетленото семе на Господ Исус Христос и в когото превъдва зародиша, Божествения зародиш, да живее и да управлява в мене. Целият свят крещи срещу нас. Апостол Павел в Коринтияните казва, 3 глава, 22 стих ли беше, всичко е ваше, и светът, и живота е, и светът е ваш, и животът е ваш, и смъртта е ваша, и настоящето е ваше, и бъдещето е ваше, а вие сте Христови, а Христос е Божий. Амин. Това казва Божието Слово. Всички неща крещат срещу нас. Всеки обстоятелства крещат срещу нас. Работа в живота ни казва, ти няма да работиш. Или казва, ти си болен. Или ти казва, твоите деца не те обичат. Или казва, твоята майка не те обича. Ти си проклет. Целият свят говори така срещу тебе и срещу мене. Всичко. Обаче Господ казва, че този свят ми принадлежи на мене. Няма той да управлява моя живот. Аз ще контролирам този свят. Защото аз съм духовна личност. Кой тук е духовна личност? Я, Господ да ви, не аз. Господ да ви. Духовна личност. Аз съм духовна личност и няма да се покоря на плътските неща в този свят. Ще контролирам духът си, ще контролирам живота си, ще контролирам нещата. Ще ги управлявам. Ще ги управлявам, защото Бог ми е дал тази власт. И слава на Бога, че тук се използва тази власт и този авторитет. Да се гонят болките, да се гонят болестите, да се гонят проблемите, безработицата вънка, липсата на финансови средства да напусне от това място, глад да напусне това място. Какво казва Божия човек Давид, бащата на нашия Господ Исус Христос? Млад бях, устарях, не съм видял праведен да протяга ръка за просия. Ние не сме просяци, ние сме царски синове и дъщери, свещеници на всемогъщия Господ. Това си ти. Ние трябва да приемем тази истина за себе си. Аз ли съм царски син? Аз съм пастор в една циганска църква в Бургас. И знаете ли какви въпроси ми задават? На тебе не ти ли миришат циганите? Аз го казах на брат Петър. Казвам, да, миришат ми, много ми миришат. И на мене много ми миришат. А, чакай малко. Ти се объркал. На мене ми миришат, защото те са благоухание за живот. Амин. Ех, айде едно амин да имаме за циганите. Амин за циганите. Кажете едно амин за тях. Амин, да. За турците, за българите, за руснаците. Защото ние сме охание за живот. Охание за живот сме ни. И знаете ли, колко е трудно да се промени мисленето на един човек? Това е най-трудното нещо. Света може да се обърне. Архимед е казал, дайте ми опорна точка, един лост я ще преместа земята. Това е по-лесно да се премести земята, отколкото един ум да се промени. Може би някой ден ще преместят и земята, но човешки ум никаква сила не може да я промени, освен единствено божествената любов и милост. Това е, което може да промени. Ние трябва да ги приемем тези неща за себе си. Знаете ли защо? Защото имаме отговорност. Първо, да се доближим до Бога и второ, да изпълним волята на Бога. Как? Като вземем властта, авторитета, силата на Неговото царство и я употребим в този свят. Защо? За да кажем като учениците, Господи, не напрека в тази къща, огън да падне от небето и да разруши тази къща. Това село. Не. Боже, те не ма искат, ама благословението дойде върху тях. Те са мои врагове. Благословението дойде върху тях. Нека добрината ми, добрите дела да натрупат жар върху тяхната глава. Нека да ги изобличат. Майка ми не ме обича. Господи, благослови я. Баща ми не ме обича. Той беше такъв извер, напиваше се като прасе и всяка вечер набиеше.
Боже, благослови го! Ох, колко е трудно! Колко е трудно! Учениците казаха на Исус Христос: Господи, като е така, кой ще се спаси? За човеците това е невъзможно, но за Бога няма нищо невъзможно. Амин. Нищо невъзможно. Разрушени семейни връзки, разрушени бащински, майчини и родителски връзки, проблеми с работата, проблеми с прехраната, проблеми с... Знаете ли, аз съм чудих, циганите са женат на много малка възраст, там на 12-13 години, 15. И идват на 18 години, нямаме деца, нямаме деца. Не знаех, че имало такъв проблем. Молим се, бебето идва. Молим се, бебето идва. Молим се, бебето идва. Слава на Бога. Даже имаш един такъв малко така случай, ще го кажа. Молих ми за едни и да кажем, ако днеска е неделя, да, и те в сряда или четвъртък събот, ние вече сме бремени. Чакай бе, кога съм молен ми, кога забременяхте, как стана тази работа? Да. Предполагам, че те вече са били, нали? Ама как ти да е? Да, това са мое размишление. Така че, за Бог няма нищо невъзможно. И нашата вяра ни кара ние с вяра, когато някой наруши моя комфорт, когато някой наруши моето пространство. Брат Петре, не знам, ти имаш ли изобщо лично пространство? Имаш ли личен комфорт? Имаш ли? Много малко. Нека да чуят, аз за това те питам. Нека да чуят, да. Няма. А, той, чакай сега. Той, брат Петър, той е специален човек. Ти няма да имаш право на личен комфорт. Аз обаче, дето си да е там отзад, не соча никой, аз обаче имам право на личен комфорт. Да. Защото аз не съм като тебе. Нали? Аз не съм. Ти си по-специален сега, аз съм дошъл, там отзад сядам, аз имам право на личен комфорт, сега мен да няма закача никой. Сега какво? Ела сега тук, Иване, знаеш ли, тук на един му стана лошо, трябва да се моля. Точно сега съм си легнал, сега знаеш какво ми е хубаво, ма сега да стана, пак сега жената, пак децата. Приятели, приятели, ние сме предали телата си, душите си, умовете си, мислите си, чувствата си, преживяванията си и най-вече волята си на този, който владее Вселената. И когато той каже, ти, сега някакво име, Христос, примерно, не знам дали има Христос, стани! Един улица права. И там има един мой слуга, както беше припава. Положи му ръка, да паднат люспите от очите му. Ставаш и отиваш. Ако брат Петър няма лично пространство, като ваш духовен баща и учител, не знам как го възприемате. Трябва. Защото, когато нямаме духовни бащи, със сигурност и ние няма да станем такива. И ние няма да станем духовни бащи. Тогава какво става с този народ? Какво става с този народ тогава? Точно така, разрушава се, погива. Точно така, да. А ако брат Петър няма лично пространство, аз ще направя същото. Нека той да бъде мой пример. Аз искам да бъда като него. Искате ли да бъдете като него? Я да видим сега. Аз искам да бъда като него. Искате ли да бъдете? Сега се заклекте. Брат Петър, изненада. Голяма изненада, нали? Голяма изненада, добре. Искате, ама много малко хора дигнаха ръка. Тези, които не дигнаха, много благоразумно постъпиха. Защото сега се заклеваме. Внимайте хубаво, какво правим. Да. А Господ каза да не се клева. Ама няма лошо желание да имаме. Няма лошо в това нещо. Така. Ако той е такъв, и ние трябва да искаме да бъдем такива. Защото сам Бог казва: вижте какво правят вашите духовни наставници. И ви подражавайте. Павел го казва. Това нещо чрез духа. И така, брате и сестри, ние идваме от морето и сме дошли тук, пак да се върнем на това, с което започнах. Дойдохме тук, за да бъдем благословени. И аз ще помоля брат Петър и църквата да се помолите за моето семейство, защото имаме проблеми. Имаме сериозни проблеми. Стана на обичните, предполагам и вашия стан е обграден, силите на мрака искат да атакуват, искат да отнемат, искат да отграбят, искат да превземат Божието владение. Обаче, знаете ли, цар Йосафат какво каза? Когато дойдоха противниците, той каза: всички да излязат навънка. Оставете оръжията, не ви трябва тези оръжия. Отпред вървяха
хвалителите, ковчега на завета вървеше и се качиха на едно високо място. Този обяд искам да се кача на това високо място. Не това. Аз ще сляза тук, ще падна, ама високото място е духовно, в духовни места. На високо да се кача. И оттам гледайте как Господ воюва за вас и как слага примки пред вашите неприятели. И се радвайте, и се радвайте. Затова избирам да се радвам. Да се радвам. А пък вие да наблагословите. Амин. Амин. Имаме проблеми. И то големи проблеми. А ако някой ма гледал с ще каже аз съм нали от евангелска 50-та църка, ще каже, този евангелист са му взели акъла. Нещо се е объркал, психически нещо се е объркал. Да има проблем пък да се радва толкова с много и да подскача тук толкова време на този амвон. Ама ние знаем, защото знанието ни е подарено от Бога, че Бог ни е подарил радостта на спасението си. Бог ни е подарил мирът на своето присъствие. Бог ни е подарил изцелението в неговите рани, в Христовото тяло. И Бог ни е подарил изкуплението на всичките ни грехове в неговата кръв. На Бога да бъде славата и само на Него. А ние го познаваме в пълнота, по път в нашия Господ Исус Христос и му благодарим, че ни е изпратил Святия Си Дух на това място, за да можем да направим тази изповед и Небесният Отец да бъде прославен. Бог да ви благослови, брат Петър. Достатъчно беше. Да. Благодариме. Изпратиме много поздрави да, от църквата ви, Бургас. Като говореше, брат, аз изпомних един случай и благодаря на Бога, че съм се покорил. Започна да се звъни в 3 часа през нощта и да се блъска на вратата. Брат Петре, моля ти се отвори. Отварям, една сестра стои на вратата. Ела дома у нас, защото ще се избиеме. Къса си дрехите, пърли из прозореца. Е, не можахте ли? Викам, още 2 часа да потърпите ме. Добре, ще дойда. Това живея в Младост 3. Отивам там. Децата треперат, 2 момченца. Викам, добре, хайде да прави едно кафе сега. Седнахме в кухнята и го питам него. Може да ми кажеш как се запозна с жената и как се ожени. И той почва да разказва и казва, ами, посещавах една домашна група и веднъж дойде едно младо момиче, влезна вътре с една сестра и ми пошепна Святия Дух, тая. И аз разбрах, че е тя. И така, събрахме се, оженихме се, родиха ни са 2 деца, и щастливи, и щастливи. И сега какво правите? Какво е това сега? Какво си направил? Бе, тя не ми се покорява, откъде на къде ще слушам нея? А наистина ли не му се покоряваш? А не бе, казах му едно, а той разбира друго. Аз му говоря едно, той разбира друго. Викам, айде да се помолим сега. Хванете си ръцете, молим си. И аз виждам, че от брата, милия брат, излиза една толкова голяма хлебарка. От него излиза. През прозореца и изчезна. И изведнъж този човек се промени. А бе, жено, извинявай, бе, какво ми стана на мене, бе? Нещо не съм пред, бе. Извинявай. Я викам се, целонете тук сега. Целунаха се. Айде легайте да спите, децата стоят и треперат. Той качи ме на колата 3 часа през нощта. Благодаря на Бога, че станах. Еми, мързеше ме. 3 часа там съм заспал и съм се унесъл и тя блъска на вратата. Ама и такива случаи ще се случат. И после ги гледам главата с 2 джицица, прегърнати, усмихнати. Разбирате ли, че се промъква дявола в семействата? Не е виновна жената и не е виновен мъжа. Виновен е греха. И като се допусне грех, не се разбирате. Един я говори едно, другия разбира друго. Разбира друго. Затова казах го на брата и на сестрата на брат Иван за тия. Благодаря на Бога, че ви прати едни католици. Знам, че сега като ме слушат, евангелистът, тоя почна да проповядва и да рекламира католиците. Католически семейства, Андрес и Мириан беха първото семейство. Всяка вечер, всеки Божи ден, всяка вечер, Мириан застава пред Андрес и казва, Андресово, каквото съгреших,
пред Бога и пред човеците и против те, прости ми те и Господ да ми прости. Прощавам ти, Мириам, и Господ да ти прости, но и ти ми прощавай, каквото те оскърбих през днешния ден, защото съм, той беше такъв, нали, напористо, бързо се нервираш. Сигурно съм те оскърбил. Моля те да ми простиш и Господ, прощавам ти. Прочитат една глава, от те си имаха такава Библията, разглеждат Библията, прочитат една глава и след това някаква коментар към същата тая глава. Една глава прочитат, лека нощ, Питър, лека нощ, отиват, легат да спат. И в този дом има мир и радост. Защо нашите мили братя и сестри не го правят, а идват и тук и казват, брат Петре, дома ще се избием. Караме се. Защо се карате? Какво има да делите? Има ли да делите нещо? Имот, ниви, да делите мъж и жена. Нали всичко е ваше? Нали това, което е на жената, е и на мъжа. Какво ще делите? За кого го делите? Защо? Защото Димчо употребява тая дума. Защото всеки си има своя воля. И тая своя воля искаме да я налагаме на други. И сега питам аз вас, всеки един от вас. Искате ли, мили брата и сестри, вас некой човек да ви контролира и да ви се налага? Искате ли? Не. Не. Ема, какво казва писанието? Това, което не искате хората да правят на вас, и вие не го правете на те. И вие не го правете. 15 глава, днес ще четем 15 глава, Деяния на апостолите, решиха апостолите друго нещо да не налагат на езичните. Не го налагайте. Не дейте на сила да налагате волята си. Това, което говореше брата, отивам при една екстрасенска, тя ми извика да говорим. Аз отивам там и съм седнал на стол, заповядай, седни и си фанах ръцете така и така. Така няма да си държиш ръцете. Така ще ги държиш. Разбирате ли тая заповед какво означава? Заповед на дявола за контрол. Това няма никакво значение. Дали така, дали така, дали така. Въпросът е, че ти ще се покориш на дявола, когато тя ти издаде една заповед. Щом го направиш, той контрол започва върху тебе. Жалко е. Тази жена се казва Шана Змейкова. Тя си премина, дадох едно евангелче, след един месец ще дойда, а дома, казвам го, това е истината, да знаят и други екстрасенси. От дома в аптек беше ад. Дъщеря й болна, зете й катастрофирал, детенце на 13 години болно, мъжа й болна и тя болна. Всичко болно. Е така е вътре в техния дом. И тя казва, добре, Господ ти говори на теб. Моли се Бог да ти открие, кой е този дух, който работи чрез мен. Викам, аз знам кой е твой дух, но понеже искаш, ще се помоля. Помолих се и виждам, че стоя пред нейната къща, там пред тя на първи етаж и гледам през прозореца, вътре някакъв обръща столове, чупи, троши, направо къщата е така. И аз отварям леко прозорица и казвам, в името на Господ Исус Христос те питам, кой си ти, който работи с Ана? Аз съм Сатана. Пред Бога ви говоря. Отивам и казвам, не може да бъде. Това е Божия дух. Ма как ще е Божия дух? Може ли Божия дух да дойде и да ти направи къщата така и да ви разболее всички, да ви натръска и да катастрофирате? Може би следващия път Руса ще ни разкаже този случай за една катастрофа, където са се снимали, хората тръгват на път и до тях една жена с един сатър. И по пътя става катастрофа и момичето, студентката загива. Какво става? Демон на катастрофите, не го вярват хората. Петър Велев си въобразява. Има такъв демон на катастрофите, който чака по завоите, чака по ъглите, чака да и тия неща стават. Защо? 1000 души на България, откакто е станала демокрацията, ги броят, 25 години, 25 000 души са загинали по пътищата на България.
а 30 са загинали по време на войната, Втората световна война. Вие разбирате ли, че това е война? Че това е война. И се присмиват и ми се смеят, че им казвам, абе, преди да натиснеш педал, преди да пуснеш амбреажа, абе, кажи, кажи го, Господи, пази ме от пътно-транспортни происшествия и катастрофи. Пали и тръгвай. И ще видиш, че нещата, пази ме от демона на катастрофите, който вилнее из България. В България са 1000, в Штатите 40 000 души загинат всяка година от катастрофа. 40 000! Войната се продължава. И правите на сметка колко народ загива. Какво пречи? Една минутка да се помолиш. Една минутка да се помолиш. Нема да стигнеш по-бързо. Нема да стигнеш по-бързо. Но разбира се, трябва и да се спазват правилата за движение по пътищата, нали, и аз ги нарушавам. Казвам го, нарушавам. Пътувам некъде хубав път, магистрала, ограничение 40 км в час. Те са правили ремонт там и това си останало там. Или пък за следващата там трънка стои катаджията и вика, сколко мина, айде, дай тук 50 лева глоба. И това го има, нали, така наречените хранилки, този ден ги говоряха, хранилките на катаджи. И такива работи. Но старай се, но не тръгваш на път. Помоли се, Господ ще те опази. Помоли се, Господ ще те опази. И това не е. Причината си е в нас, когато имаме такива проблеми. Сега, ние ще прочетем и ще този път не пяхме тия песни, но пак ще пееме, пак ще се молиме, имаме време, имаме доста хора, за които ще се молиме. Ние вървиме наред. Нали, брат Иване, ние по откровение се молихме, Господи, как да проповядваме по календара ли или наред, и така на мене ми беше казано, вървите наред. Почвате от първата глава на Матей и стигате до 22-а, една след друга говорите наред, всичкото Слово Божие е Боговдъхновено и полезно за поучение, за наставление, за изобличение, за поправление и така нататък, за да може Божия човек да бъде годен за всяко добро дело. И има църкви, които не искат да четат посланието към коринтяните, защото там се говори за говорене на езици, за дарби. Дарбите били до написване на Библията и да има как да го отрежат това послание. Други пък не искат да четат други неща там, които Исус казва, който ми служи, отец ми ще го почите. И ако отец го почита, и ние трябва да го почитаме. Той е който ми служи. Но така ли е в България? Така ли е в България? Какво казва Исус? Който приеме вас, мене приеме. Който приеме един човек в името на ученик, награда на ученик ще получи. Който приеме един пророк в името на пророк, награда на пророк ще получи. А така ли е? Така ли ни посреща? Трябва да ви кажа, че една година бех в село Колешино, в Македония, Струмица, и след проповедта хората тръгнаха с мене като народа, както казва, по мечка. Отиваме в един дом, се обядваме. И хората казват, брато, достатъчно време брата стои при вас, нека влезне и в моя дом и да каже мир на тоя дом. И аз от дом на дом ме водиха в селото, от къща на къща, от дом на дом, и аз влизам и казвам мир на тоя дом. Мир на тоя дом. И те се радват. И аз го усещам, че ме приемат. Е, не е така при нас. Подозират ни. Ние подозираме, ако дойде някакъв, какъв е това,
Коя е тя? Какъв е тоя? Какво е това подозрение? Откъде идва? И това подозрение поражда призраци. Когато подозираме един човек, ще се появят и призраци, некакви, че той е никакъв. И това нещо трябва да се върнем назад в първата любов. Когато видим един християнин, да му се зарадваме. Само това, че той казва, аз съм християнин. Само това, че аз вярвам. Аз съм християнин. Аз съм и казвал брат Павел Игнатов. Говоря на една жена там, че била болна, нещо, глава я боли, и аз си казвам, дай ми една кърпа, ще се помолим и над нея. Аз познавам един лекар, който ще ти помогне. И колко лекари ходих, то ми дава едно, то е друго, нищо не помага. Не се влияе това главоболие нищо. Моя лекар е специален и аз знам, че той непременно ще ти помогне. Добре, дай ми телефона. Викам, телефона ще ти дам, но има едно условие. Какво условие? Да повярваш в него. И тя си си тика. Вярвам. Вярвам. Дай ми една кърпа. Даде ми кърпата, помолихме си, занесах я. Питаме се два дена, какво стана? Абе, странна работа, вика бе. Служих си кърпата на главата и сестра, дъщеря ми като да е. Майко, махай този парцал от главата. Ти полудяли бе, за какво ти е това на главата? Бе, махай се от това. Не може се... Разбирате ли конфронтацията, дето брат Иван говори? Първите вашите домашни ще се опълчат срещу вас. Абе, остави ме бе, дъще, не се разправи с мене. Махай този парцал, не мога да те гледам така. Какво стана с главоболието? Изчезна. И в това време от тръбите скача един младеж. Казва, ама ти вярваш ли Бога? Вярвам. Ами защото и аз вярвам. Така ли? И ти ли вярваш? Радвам се бе, момче, че вярваш в Бога. Ти как се казваш? Ами викам, аз съм Петър, а пък аз съм Павел. Така ли? Павел ли си? Кой си ти? Аз съм Павел Игнатов. Така се запознахме с Павел Игнатов. Така че го познавам от младеж. За съжаление, Павел Игнатов сега, нека ме чуе, не искам да го обвинявам, отишъл в Етрополе, братята и сестрите, Петър Велев и два. Кой е това Петър Велев? Не го познавам. Брат Павле, не ме ли познаваш? Не ме ли приемаш? Ако не ме приемеш, няма да получиш моята награда. Това е истината. И се сърдите, и се сърдат, че говоря истината, и имена ще говоря, и така ще говоря. Защо? Защото не е само с него. Не е само с него. Сега идва тук, не знам дали дойдоха от тая Обединена Божия църква на Васко Еленко. Абе, вика, говоря там, че ти проповядваш, вика, отрова. Ние ще дойме, вика, на Були на Ливада, да видим каква отрова проповядваш. И виждате ли какво се получава? Правят ни безплатна реклама. Мен не ме интересува дали ще има тук 200 души или 300 или 3-ма. Но щом съм обещал да проповядвам, аз ще проповядвам. Един брат Иван да е тук, двамата ще се съберем и си говорим, защото той е редовен. Точен е винаги. И ще се молим. Защото не е в множеството. Сестра Здравка тук ли си? Здравка Кръстева. Написала ми е 5 листа едно писмо. Ти нямаш ученици. Имаш само няколко души, 5-6 души, които ти вярват на тебе. Ама нема на мене да вярва тебе. Вярвайте на Господ Исус Христос. Но аз също усещам кой ми вярва и кой не ми вярва. И затова я питам нея, питам ви и вас. Исус Христос колко хиляди ученици придоби за 3 години и половина? 12 само. 12! Ма 12 и един от тях беше дявол. Защо трябва аз да имам хиляди ученици? Моето желание, ако тие, които ни слушат по целия свят, защото ни слушат и се обаждат по целия свят, от Англия, от Америка се обаждат, нали, обаждат се хората, обаждат се от
Молдова, даже идват тука след това. Моето желание е нека да ме чуят. Не искам да бъдете мои ученици. Искам да бъдете ученици на Господ Исус Христос. Защото преди да се наречат християни, християните се наричаха ученици. Ученици. Ама иеховистите, вика, придобиват много повече ученици от теб. Ух, иеховистите придобиват, ама за къде отиват тия ученици? Какво е писано там в Галатяните 1:8 и 9? А който ви проповядва нещо по-друго от това, което приехте, анатема да бъде. Анатем е отлъчен за вечността от Христос. Отлъчен! Каква полза за тия ученици, когато не признават, че Исус Христос е Син Божий, Син Божий. Точно това не признават иеховистите. А какво пише апостол Йоан? Който няма сина, няма и отца. Няма и отца. Не се заблуждавайте. Слушайте ме, защото ме слушат мюсюлмани. Ако не приемете Исус за Син Божий, нямате и Аллах, нямате и Отец. Нямате го. Трябва да го приемете, че е Син Божий. Там е писано във вашия Коран. А Иса ще бъде съдя на живи и мъртви. А той като съди живи и мъртви, и ваше ви съдя. А вие защо не го приехте? Защо не го приемете? Защо не ви харесва? Защото учи хората на кротост и на смирение. Учи хората на кротост и на смирение. Ние не можем да бъдем кротки и не можем да бъдем смирени. И като не можем да бъдем кротки и смирени, ще имаме проблеми. Защото Господ ще ни смири. Понеже Той се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. И ако искаме да ни е добре, вземете моето иго, защото съм какъв кротък и смирен. И тогава ще ни бъде добре, когато се смири. А ако искаме да се налагаме, няма да се получи. Добре, да прочетеме 15 глава. Някои слезли от Юдея учеха братята, ако се не обрежете по обряда Мойсеев, не можете се спаси. И когато произлезе разногласие и немалка препирня между Павла и Варнава, от една страна и от тях от друга, отредиха Павла и Варнава и някои други от тях да възлязат по този въпрос при апостолите и презвитерите в Йерусалим. Те прочи проводиха от църквата, проводени от църквата, минаха през Финикия и Самария, като разказваха за обръщението на езичниците и произвеждаха голяма радост от всички брати. А като пристигнаха в Йерусалим, идоха приятели от църквата, от апостолите и презвитерите, разказаха всичко, що Бог бе сторил с тях и как отвори вратата на вярата за езичниците. Тогава станаха някои от фарисейската ераст, които бяха повярвали и казваха, че те, езичниците, трябва да се образват и да им се заповяда да пазят закона Мойсей. Апостолите и презвитерите се събраха, за да разгледат този въпрос. След дълго съвместно разискване стана Петър и им рече: мъже, братя, вие знаете, че Бог от първите дни избра между вас мене. То от моите уста да чуят езичниците евангелското слово и да повярват. И сърце ведецът Бог им засвидетелствова, като им даде Дух Свети, както и нам. И не направи никаква разлика между нас и тях, като очисти с вяра сърцата. Сега проче, защо изкушавате Бога, като възлагате на врата на учениците иго, което нито нашите бащи, нито ние можахме да понесем. Ала ние вярваме, че с благодата на Господа Исуса Христа ще се спасим, както и те. Тогава цялото множество млъкна и слушаха Варнава и Павла, които разказваха какви личби и чудеса стори Бог
чрез тях между езичниците. А след като млъкнаха те, заговори Яков и рече: «Мъже, братя, чуйте ме! Симон обясни как Бог изпърво посети езичниците да си избере от тях народ за свое име». И с това са съгласни думите на пророците, както е писано: «След това ще се обърна и ще въздигна падналата Давидова скиния и каквото е разрушено в нея ще възстановя и ще я изправя». За да подирят Господа останалите човеци и всички народи, които са назовани с моето име, казва Господ, който върши всичко това. Познати са Богу от веки всичките му дела. Затова аз съм на мнение да не се правят мъчноти на уни от езичниците, които се обръщат към Бога. Но да им се пише да се въздържат от осквернени идоложертвени храни, от блудство, от давнина и кръв и да не правят на другите онова, което не е там угодно. Защото законът Моисей от стари времена във всеки град си има човеци, които го проповядват в синагогите, дето се чете всяка събота. Тогава апостолите и презвитерите и цялата църква намериха за добре да изберат измежду си Юда, наричан Варсава, и Сила, предни мъже между братята, и да ги пратят в Антиохия заедно с Павла и Варнава. Като по тях им записаха следното: от апостолите, презвитерите и братята поздрав до братята от езичниците в Антиохия, Сирия и Киликия. Понеже чухме, че някои излезли от нас, са ви смутили с речите си и размирили душите ви, като говорили да се образвате и да пазите закона, каквото не сме им поръчали. Ние като се събрахме единодушно, намерихме за добро да изберем мъже и да ги пратим при вас заедно с нашите обични Варнава и Павла. Човеци, които изложиха на опасност живота си за името на Господа нашего Исуса Христа. И тъй, ние пратихме Юда и Сила, които и устно ще ви обяснат същото. Защото угодно бе на Святаго Духа и нам да ви не възлагаме вече никакво бреме, освен тия нужни неща. Да се въздържате от идолски жертви, от кръв, от удавнина и от блудство. И да не правите на другите онова, което не е вам угодно. Като се пазите от това, добре ще сторите, здравейте. И тъй, изпратените пристигнаха в Антиохия, като събраха народа, връчиха писмото. А вярващите, които го прочетоха, зарадваха се заради утешението. Юда пък и Сила, бидейки и сами пророци, с дълга реч увещаваха братята и ги утвърдиха. След като прехараха там някое време, братът ги отпуснаха с мирон при апостолите. Но Сила намери за добре да остане там, а Юда се върна в Йерусалим. Павел и Варнава пък живееха в Антиохия, като получаваха и благовестяха заедно с мнозина други Словото Господне. След няколко дни Павел каза на Варнава да идем пак по всичките градове, дето проповядвахме Словото Господне, да навидим нашите брата как са. Варнава изказа мнението да вземат със себе си Йоанна, наричан Марко. Но Павел не считаше за достойно да вземат със себе си оногова, който се бе отделил от тях в Памфилия и не бе отишъл с тях по работата, за която бяха пратени. От това се поради разпрат, тъй че те се разделиха един от други. И Варнава, като взе Марка, отплува за Кипър. А Павел си избра Сила и тръгна, предаден на Божията благодат от братята, и минаваше през Сирия и Киликия и утвърждаваше църквата. Амин.
Така, може да седнете. Както виждате, и там е имало разпра, защото сме човеци. Павел е по-строг, Варнава е по-милостив. От миналия разказ помниме, че до някъде Йоан Марко ги следваше, тук стигнаха в Троада и после се върна обратно в Йерусалим и това оскърби апостол Павел. И ето излезнали са човеци по църквите от фарисейската ерес, които казват, трябва да пазите закона Моисеев и да се обрязвате. Неща, които и самите те не са могли да спазят. Става въпрос за церемониалния закон. Това трябва да се прави, това да се прави и така нататък. Ние сме говорили много пъти по въпроса за закона. Ако стане дума за 10-те Божи заповеди, новороденият християнин вече е освободен от тях. Той и да иска, не може да краде. Ако е новороден, той и да иска, не може да лъже. Той и да иска, не може да прелюбодейства, защото Бог ще действа. Тук не знам дали дойде той брат, който ми каза, че ще дойде да види с какви отрови ги храна, ми храна тук. Но той казва, реших да забогатея, защото много хора се занимават с бизнес, да взема от 5-6 банки пари, да забогатея, после ще връщам, нали, лека по лека. Но всички мои приятели им разрешиха да вземат кредит на мене, от всяка банка ме отрезаха. Некой сигурно може би ме подслушнал и ме казал нещо да не ми дава. Господ и ме подслушнал. Господ и ме подслушнал, защото Господ е казал, не взимай кредит, защото ще станеш слуга на кредитора. Господ го казва. Който взима заем, става слуга на заемодавеца. И от тук ми се затварят вратата, от тук ми се затварят. Затварят се, за да те вкара в кошарата си. Затова ти се затварят вратите, братко. За да може да влезеш в кошарата. Защото не е това най-важното, да натрупаш милиони и после да се чудиш къде да ги криеш. Понеже Исус казва, не го казва Петър, вели? Оние, които милиони, не могат да спят, защото нощно време крадци подкопават, влизат и крадат. И там ще ти бъде ума, там в съкровище. Аз имах едно куче и имах и кокошки. И му дам на кучето ядене, той вземе един кокъл и иде там до довара, разроби и го зарови кокълта. И легне на припека от другия довар и лежи там. Още затвори очите, обаче наблюдава. Некоя кокошка отиде там, почне да роби, като стрела. Кучето лежи, дреме и мисълта му е кокъл там. Така и с богаташите. Мисълта им е в милионите, в парите. Били Грейм говори за един милиардер ли беше там в Тексас. Много богат си. Всичко, което пожелаеш, може да го имаш. Щастлив ли си? Не съм. Защо? Защото си загубих живота, цял живот да броя пари. Живота ми мина и аз устарях. И понеже стана дума за свободата, миналата седмица имаше Ден на щастието. Не знам дали обърнахте внимание по радио, по телевизия. Един бил щастлив, че имал семейство, друг имал деца, друг имал пари, друг имал, му се изпълнило желанието, купил си най-хубавата кола. Друг не знам защо бил щастлив. И тя ги пита хората, щастлив си ти, защо? Кой човек е щастлив? Кой? А вие кой мислите, че е щастлив? Свободния. Свободният човек е щастлив, защото другите са роби. Сестра ми много често ми напомня за една книга «Най-щастливите хора на света». Кои са те? Християни. Християните. Може да нямаме нищо, но
В нас, ако Божията любов е в нас, тя ще блики, ще излиза навънка и ще се разнася, тя ще личи на лицето ли, тя ще личи на поведението ли. И понеже нищо немате, защо? Нали сте толкова щастливи? Знаете, има една приказка, един цар се разболял, дошли всеки цар на времето си, има магиосници, врачки, халдейци, не знам какви, да му гадаят, да го лекуват, природолечители, нали? Дигат ръце и казват, не можем да помогнем. Накрая идва един пророк и му казва, царю, ти ще оздравееш, ако облечеш ризата на щастливия човек. Тичайте, наредил там на разни пратеници по царството и питат, ти щастлив ли си? Не, ти щастлив? Не, ти щастлив? Не, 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 къде? И гледат до една пещера там, един човек пее и слави Бога, тичат при него и викат, човече Божи, щастлив си, много съм щастлив. Веднага давай ризата, да оздравей царя. Съжалявам, но нямам риза. Съжалявам, ама човека Божи щастлив. Слави Бога! Това е, това ни прави щастливи. А само да си помислиме какво ни е приготвил Господ, защото ние не го знаем. И ние си въобразяваме, че ако днеска съм сгрешил нещо, ако съм убил брат Христо, край отивам в пъкъл. Или съм нещо друго направил, Господ е такъв с, нали, като полицай ни дебне само и да ни удра отгоре и да ни трепе и да ни права, праща в пъкъл. Трябва да се пазим от греха, защото ние страдаме. Ама коя майка, кой баща, ако сина му се греши нещо, веднага в този момент ще го осъди и ще го унищожи. А колко повече Бог? Колко повече, защото между вас има хора, които са отчаяни и казват, Бог ме е оставил. Ето, аз се молих, ама той не ми отговаря. Моля се за Николай, той не го освобождава от цигарите. Ма нема да го освободи, защото той има свободна воля. И Николай казва, питах го пред тебе, искаш ли да оставиш цигарите? Не искам. Ема няма, Господ е дал свободна воля. Ще го освободи, когато той каже, искам. А цигарите, Николай, всички, ако има тук пушачи, трябва да знаете, че не ображдат само белия дроб. Онзи ден са говорили, ето сестра ми ще ви каже, тя е слушал. Тя ми го разказва. Всички органи увреждат, никотина уврежда. И бъбреци, и черен дроб, и сърце уврежда. Увреждат. Обаче Бог е дал свободна воля. Искаш да бъдеш свободен. Ето, свободен си. Прави каквото ти желаеш. Искаш да пушиш, искаш да пиеш. Искаш, но след това има последствия. И така дойдоха апостолите Варнава и Павел и казаха, некои дойдоха по църките и смутиха вярващи. И казаха, ще пазите закона Мойсеев, ще се образват. И слава Богу, че Святия Дух подейства на той така наречен, църквата го нарича първия апостолски събор. Събраха се апостолите, разискваха и решиха да не се налага повече на повярвалите езичници, освен да се пазят от блудство, да не ядат кръвнина, да не ядат удавено, да не ядат кръв и да не ядат идолски жертви. На времето, сега тук нема, не се пренасят идолски жертви, но може да се пренесе някоя жертва на някой велик гуру или велик учител, или на който е забило и ние, нали, да го величаваме, защото на времето вие не помните, по-млади сте. Но аз си спомням, когато в предприятието кажеха благодарение на другаря Сталин и цялата зала започва да ръкопляска и те плескат, докато наблюдават, докато спре партийния секретар. Никой не смее да спре да ръкопляска. Това е вид поклонение. Това е вид поклонение. Може да ми се сърдат братите и сестрите. В този ден на Вачо Киро, Джони Нойер дойде, проповядва, каза нещо и цялата църква
те викат брат, ма той, те ръкопляските рекламират Бога. Не, не, на него си ръкопляска. Ето, брат Джони е дошъл да го акламират. И ни акламират. Влизам в НДК-то, брат Павел Игнатов. Брат Петре, Божи човече, къде ходиш? Да акламираме, брат Петър! Цялата църква ми ръкопляска. Кой съм, а за кого ми ръкопляска? Защо ми ръкопляскате, бе, хора? Какъв съм аз, бе, един грешник? Защо ръкопляскате? Така започва поклонението на човечеството. Тук нема Сатурн, Венера, Юпитер и някои богини там да и принасят жертви и ние да ядеме от тия жертви. Обаче може да ядеме някакви други жертви, които да ни оскверняват. Кръв. Четеме повестници. Българските предприятия, които произвеждат колбаси, купуват замразена кръв от цяла Европа и я слагат в колбасите. Пише го във вестник, говорят го по телевизия. Това е истина. И ние ядеме кръв. А защо Господ е казал да не ядем кръв? Защото душата е в кръвта. И след това хората, които ядат кръв, знаете ли какво става? Започват да ги тормозат разни нечестивци, да ги дърпат, да газат по тях, да им се явяват около тях, да ги плашат, да им се зъбат и така нататък. И тия хора, а знаете сега какво е, психиатрите няма претъпканица и няма къде. И затова сега трябва да мине болния, психично болния, да мине през съда и съда да провери, да реши, за да го вкарат психиатър. Не може. Нема места вече. И най-страшното е, че родителите не искат да признават, че децата им са демонично натоварени. Не искат. Чух сега, т.е. прочетах в една книга там Неосветените свети, че там са правили такива опити, слагат на една маса светена вода и обикновена вода на такъв човек, който е психично болен. Ако той е демонично натоварен, той пие от обикновената вода, но не се докосва до светената вода. Изпива другата вода. Жаден е, но другата вода не я пипа. Защо? Защото духът в него знае, че върху тая вода са пренесени молитви. Или се помолиш върху тая, освети тая вода, Господи, и му я даваш. Не иска да я пие. Защо? Защото не е само физиологическо заболяване. Има душевно заболяване. И някога тия психични заболявания се наричаха душевни заболявания. Душата на човека е болна. Защо? Окултни престъпления, грехове, ядене кръв, ядене удавено, ядат удавено, ядат кръв, ядат това, що не е. Макар че ние сме говорили по това въпрос, нали? Има такъв стих в Библията, за чистия всичко е чисто. Обаче за чистия, който е осветен от Бога, и ако не знае, че има, че е удавено, но ако знае и яде, нищо, че е чист. Ще се оскверни. Един ден идва една комшийка, баба Райна, Печо, направили сме курбан, тук е една овца, заклахме, обаче Святия Дух ме предупреди. Овцата не е заклана, тя се е удавила. Баба Райна, заклахте ли овцата? Заклахме, а потече ли кръв? Еми малко. Е защо малко? Ами защото тя се удави, вика, в един гьол. И ние си я сготвихме. Копището. Удавено да не се яде. Защо ме предупреди Святия Дух? Защо ме предупреди? Отивам на село, една моя сестра ме кани на кокошка е сварила. И Святия Дух казва, кокошката, кръвта е в нея. Елю, кръвта изтече ли от кокошката? Ами потече малко кръв. Ама мъничко ли? Мъничко. И тя е обрала. Дай ми тенджерата, вземаха и табулището. Вие си казвате, това няма никакво значение. Ето го, брат Петър, той е краен. Ама апостолите крайни ли са? Защо ни предупреждават? Ма за наше добро, не за да се правим на големи светци.
A da nije dobro? Da nije dobre? Бог нема нужда нито од нашите дарове, нито од нашите жертви, ни тој нема нужда. Всичко е Него, Вселената е Него. И всичко това, което го говори Той в това писание е за наше добро. За да ни е добре. И ние мадруваме и казваме, не, това какво толкова? Е, защо да нямам кървавица? Ама аз си имам, още пищиш. По въпроса за блудството, знаеме още. Аз знам, и тук има разведени хора, има втори път се оженили, има такива хора. И Бог ги благославя такива хора. Много е разтеглив този проблем, може да говорим един ден само по въпроса за разводите. Защото понякога некои са женени, ама не са женени, защото не са венчани. Те не са венчани. И такива хора не са благословени. Техният те живеят в блудство. Защо? Защото всеки друг грях, казва апостол Павел, е вън от тялото, а блудството е в тялото и осквернява човека. И още казва, всеки човек, който се съединява с блудница, става една плът с нея. И той става блудник. Щом се съединява с блудница и той става. Нали, не беше добре това момче, ама той иде тук, психически е болен, отиде човек с висше образование. Ами, брат Петре, аз бех при една проститутка, сега може и да взема Господ на вечера. Никой няма да те спре, но ако вземеш, изедеш шамара. Не може да отидеш при проститутката, да пиеш там от бесовската чаша и да дойдеш тук и да пиеш от Господната чаша. Направи разлика. Направи разлика. И сега, там един от министри, какво да правим, като българките иска да проституират, иска да проституират, българките искали да проституират. Пазете се от блудството. Това е положението. Това е казано. Ама ето една, там си блудства, нема проблеми. Там един ходи блудник, нема и той проблеми. Обаче има проблеми. Ще има проблеми. И сега ние се молим за едно детенце, което пищи. Ето тук ми се обадиха на 4 години. Вижте какво казва това, тая сестра. Къде отиде той лис? Това дете бяга от всеки мъж. От момче до старе бяга и пищи. Като види мъж, почва да пищи. Това дете на 4 години е обладано от сексуален демон. Това е истината. Неговите деди, баби, родители са вършили блудства и си мислят, че никой не ги е видял. Повтарям го това. Отиваме в едно село, там Пловдив. Едно дете не може да учи разсеяно на първи клас ли беше там? 7-8 години. И аз им казвам, детето е обладано от сексуален демон. Какво? Ние сме 4 поколения евангелисти. Може и 5 поколения да сте, детето е обладано. Сега трябва да се отричаме, ако иска детето да бъде развързано. Не, не сме съгласни. Е, щом не сте съгласни, довиждане. Излизаме вънка, аз съм в колата, един дядо тропа на прозореца. Кажи, дядо, брате, аз съм този човек. Аз съм евангелски християнин, но бе и голям женкар, голям коцкар. Детето се е обладало. Истина е това, което ти каза. Истина. И за да бъде освободен от това дете, трябва да се покаят родителите. Трябва да кажат, такъв бе, такава бе. И като го кажеш, нали, за това е дошъл Исус. Той е дошъл за грешници, той не е дошъл за светците. Той е дошъл за грешници. И трябва да се мисли, защо дойде Исус. Защо го биха? Защо го биха? Брат Христо знае по-добре за този артист, защото аз само, той се подиграваше водещия там. Не мога да го приема това. Огромна църква, пълен с народ и да подиграва се и се смее с страданията на Исус Христос. И разпитва артиста, който играл в църква, в филма
църквите Христови и казва, когато ме разпалам вързаха на кръста и изправиха кръста и той хлопна там в дупката, ми се откачи лявото рамо, ръката ми се откачи. И когато ме биеха на гърба, имах един щит от няколко милиметра дебела, стоманена ламарина. И отгоре дрехата и те удраха по дрехата, но един ме удари не по ламарината, а тук ме удари, после една седмица съм болен. От един удар. И това го е търпял Исус. Защо? За да може грешниците да бъдат извадени от това робство на греха. Защото той казва, който върши грех, роб е на греха. И сега идват други фарисеи и казват, това ще правиш, това ще правиш, това еди какво си нареждат. И във всяка църква си имат схеми, имат си наредби, имат си устави, имат си доктрини, църковни доктрини, които трябва да изпълняваш. А апостолите, великите апостоли, 12 апостоли, решават ето какво са решили. Да се пазиш от блудство, да не едеш кръвнина, да не едеш удавено, да не едеш идоложертвено и да не правиш на другите това, което на тебе не искат да ти се прави. Това е, което ние трябва да правим. Това е другото, е прибавено от човечеството. Един ден се моли една сестра на Виктор Вирчев, баба му, Господи, благодарим ти, че ние евангелистите не сме като православните и католиците, които се кланят на немите идоли. И изведнъж я стряска един властен, силен глас, който й казва, вие сте идолопоклонниците. Какво, Господи? Нито имаме икони, нито имаме статуи, нито имаме картини. Какви идолопоклонници сме? Вие сте идолопоклонници. Вашите идоли са вашите устави и вашите доктрини, с които изопачавате Словото ми. Всеки устав и всяка доктрина църковна, която изопачава Божието Слово, е идол. И той идол ви води към отлъчване от Христа. Това не са мои думи. Галатяните 1:8-9. Ако ангелът небето дойде и ви говори нещо по-друго от това, което ние ви говорихме, да бъде проклет, да бъде анатема, да бъде отлъчен от църквата. И ние сме го казвали, че на Мохамед му е говорил ангел. Обаче ангела му е казал, че нали, ако християнина постъпва с тебе честно и ти бъди честен с него. Но ако християнината излъже или нещо постъпи коварно, до девето коляно да изтребиш потомството. Така ли е казал Исус? Така ли казва Исус? Да изтребиш потомството. И окото ти да не го пожали. Верно, в Стария Завет има такъв стих, на което мюсулманите я уповават и тия джихадисти. Ако брат ти, или баща ти, или майка ти, или обичната ти сестра, или друг някой, ти каже да отидем да се кланаме на други богове, окото ти да не го пожали, пръв, вземи камък и пърли върху него. Пръв! И какво става сега? На основание на тия думи, джихадистите казват, давай да избиеме сега целия свят, защото те не се кланят като нас, по същия начин. Това са, които ние трябва да правим и да ги помним тия неща. Другите са допълнителни неща. Но ако ние не обичаме Господ, ако ние не обичаме ближния си, каквито и закони да изпълняваме, каквито и правила да спазваме, каквито и устави да изпълняваме, нищо няма да стане от нас. Нищо няма да стане. Защото Бог е любов и всичко Той не приема служение, което не е от любов. Което не е от любов. Има хора, които казват, сега ще раздам сиромасите, па имота си на сиромасите и утре като умра, горе ще си имам дворец. Ама ти правиш сделка с Бога. Ама тая сделка няма да мине, защото ти го правиш не от любов към сиромасите,
а го правиш от егоизъм за себе си. От егоизъм за себе си. Затова го правиш. И няма нужда да раздаваш имота си на сиромасите, ако не ги обичаш, защото така е писано. Ако раздам имота си на сиромасите, а любов няма, нищо не съм. Нищо. Ако дам тялото си на изгаряне, любов нямам, нищо не съм. Пред Бога това се цени. Разбрахте ли? Това се цени пред Бога. Любовта към Бога. Любовта към ближния. Коя е любовта към Бога? Да предпочетеш Бог пред всичко останало. Превода в българските библии е неправилен. Да намразиш баща си и майка си заради Бога. Нема такова нещо. Това е противоречие на петата заповед. Почитай баща си и майка си, за ти е добре и да живееш дълго на земята. А думата е пренебрегвам, а те се я превели мразя. Думата на гръцки е пренебрегвам. Ако ти не пренебрегнеш баща ти, майка ти, брат ти, сестра ти, заради мене не си достоен да бъдеш мой ученик. Това казва Исус. Пренебрегвам. Много е различно от намразвам. Защо трябва да мразим братята, сестрите си заради... Ами защо друго... Моля? Защо по този повод в библиите на други езици е употребена същата дума? Намразвам. Намразвам. Да. Ами отде да знам. А добре. А защо в гръцката пише пренебрегвам, а в другите мрази? Кой ги е превеждал тия библии? Ревизията. Ревизионно издание. Религиозно издание. Казва, че е религията. Ревизия. Ревизия. Ревизирано издание. Да. Кои са тия ревизиори? И от католически, и от протестантски източник преводът си е пак все с тази дума. Ами... На какъв език? На френски. Със сигурност. Да, да. На английски мисля, че е също. Добре, Панчо. Добре. Дойде, у мене дойде един португалец от Португалия. Взема Библията на испански, прегледа я и казва, тая Библия е писана, е превеждано от антихристи. На испански. Взема я английската. И тая от антихристи. От антихристи. Той е португалец. Не помня. Джошуа. Не, не, друго нещо. Такова нещо име беше. Може би Джошуа е еврейско име на Исус. Защо? Ами защото тук са служили някакви думи, за да може да объркат хората. И ние трябва да внимаваме какво с тебе. И затова е най-добре този превод на гръцки, който го има, намерете, струва по 20 лева една библия или по 50, може да струва. И като отвориш вътре, ти се отварят очите, че много неща има библията, които са дребни на глед, но те са важни. Защото от дребните камъници са варами и падат. Може ли да намразиш баща си и майка си, за да станеш угоден на Бога? Ами това е противоречие. Който не пренебрегне, същото е с покривалата на жените. В гръцката Библия пише, покривалото, не покривалото, косата е дадена на жената за облекло. За облекло. Защото първата жена Господ ѝ е дал коса, която я облекла. И има един случай за света Вероника, когато там нейния римски военачалник и е бил годеник и казал да се съблече гола и да се изкара на публично порогане и когато сутринта я съблича, цялата е обрасла в коса. Цялата има такава картина, има някаква, мисля, че в Дрезденската галерия има тая картина. За покривало. А в гръцкия превод Матея първата глава говори за Йосиф. И той не я познаваше, а тя роди първородния си син. И тук са турнали докато. Разбрахте ли какво става? И вие казвате, това е дребна работа. Ма как че е дребна работа?
Той не я познаваше, а тя роди първородния си син. А тя роди, без да я познава. А те докато, а това докато значи, че след това вече я е познал. Това нарочно е направено. А той е съюз в гръцкия, а, но, обаче и така нататък. А, но, обаче. Това е съюз. Докато. И други такива неща има в Библията. И професор Къв беше той, Марето казваше за един български академик и професор, казва, в българските преводи е пълно с грешки. Пълно е с грешки и трябва да приемете не буквата, а духа на Евангелието. Духа, той е дух, който е святия дух. Той е дух, който е говорил в апостолите, а не духа на фарисеите, които казват, това ще направим, това ще направим, и Бог е задължен да ни приведе и да не приеме. И така, тук апостол Петър разказва за това, което стана в дома на Корнили. Апостолите Павел и Варнава разказват какво стана в Саламин, в Пафос на Кипър и после в Антиохия Писидийска и всички единодушно решават. След това се изказва апостол Яков, че и техните деди и самите ние не са могли самите те да изпълнат целия закон. И ако можеше да бъде изпълнява закона и да се спасяваме, Исус нямаше нужда да идва. Но закона и Моисей пророкуват за това, че Той ще дойде. И ония, които са повярвали тогава, че Той ще дойде, се спасяват с тая вяра. И какво набляга тук апостол Петър? Но както те, езичи, така и ние се спасяваме по благодат чрез вяра. Чрез вяра. И ако ние не вярваме, и ние не вярваме на жертвата на Исус Христос, каквито и закони да изпълняваме, няма да може да влезне в небето, защото в небето отиват само такива, които са слезнали отгоре. Кои са слезнали отгоре? Святия Дух. Които са новородени. Които са вкусили и са видяли, че Господ е благ. И са усетили, че Господ им е дал увереност. И какво идва след тая увереност? Радост, мир, любов. Идва първата любов и ти се идва да прегърнеш всички човеци. И когато аз бех първата любов, отивам и на колегите, ей хора, знаете ли, че има Бог? Бе, знаете ли, че има Бог? Ти вика, какво става с тебе? Какво ти стана? Другите, абе, мълчи бе, ще те унищожат, бе. Кой ще ме унищожи, бе? Господ е с мене, ще ме унищожат. Знаете ли, който ми каза, Борис се казваше, че ще ме унищожат, какво стана? Мина една година и той получи инфаркт и умре. Ето аз не съм унищожен. Няма кой да те унищожи. Защо? Защото Бог поема твоята защита. Твоята защита. Ние си говорим вчера с един брат тук. Опълчил се е некой срещу него и веднага го е треснал. И сега е в болницата. Защо? Защото той говори за Бога, а не се опълчва срещу него. И преди малко ви казах. Който ви приеме като ученици Христови, награда на ученик ще получи. Който ви приеме като Божи вестители, награда на вестител ще получи. Но за съжаление България не ни приемат. Не е така обаче, когато аз отида в чужбина. Там ме приемат. Правя разлика. Или ако ме приемат, нека да ме приемат, ама чакай сега да се разберем. И почват да се препират. Ама това не е така, по онова иначе. И почват да даруват сега. Ама ти защо не правиш ученици? Ти защо трябваше до сега църквата да е 1000 души? Тя не е моя тази църква. Църквата знаеш ли кого е? Тя е на Христос. Не 1000. 1 милиард и 200 милиона са християни, които изповядат по света, че са християни. Това е църквата на Исус. И всички са негови ученици. А ученици имаме тук, които аз ги виждам как израстват. Аз ги виждам как израстват, защото ги познавам преди 10 години. И знам какво беха, и знам какво са сега.
Макар че те не го признават. Аз съм си същия боклук, аз съм същия грешник. Ма това преди 10 години нямаше да го кажеш. Никога нямаше да кажеш, че ти си същия грешник. Тогава беше със самочувствие. Имам новорождение, имам кръщение, говоря и си, каз това, аз. Аз, 1 милион аз. А сега вика, че си грешник. Значи си напреднал. Много си напреднал, защото си се смирил. Това иска Господ, да си смириме. И като си смириме, ще видим, че брата до тебе е такъв грешник и ще му подадем ръка. И като е в нужда, ще се помолим за него. Най-малкото, което може да направи. Защото се спасяваме по благодат чрез вяра. Имаше един епископ Николай. Той бил в затвора. И аз трябва да ви кажа нещо, че и аз съм грешил и ходихме там на един митинг да викаме срещу патриарх Максим. Което ни подведаха там някои хора и ние айде ще ходим да... Къде сме тръгнали? Ма къде отиваме? Ама може да е какъвто и ще да е. Той е началник на тая православна църква. Помните ли, когато апостол Павел възропта срещу един първосвещеник и слугата го удари? Какво отговори апостол Павел? Братя, не знаех, че е първосвещеник. Защото е писан, да не похулиш началника на твоя народ. А ние българите, има ли цар, владика, патриарх, началник, директор, който да не сме го уплюнали? Ето една заповед, която не я изпълнява. Да не похулиш, а ние хулим. И какво става с това дядо Николай? Патриарх Максим го изважда от затвора. Отива при Тодор Живков и казва, този човек е свят човек, този човек не му е място в затвора. И го поставя проповедник в Александър Невски. И когато епископ Николай проповядваше, Александър Невски беше пълен до вратата. Събира над 5000 души. И един ден този епископ слиза по стълбите и архимандрит Методий го пита. Дядо Николай, ти сигурен ли си, че ще влезеш в небесното царство? А той му отговаря, усмихнато. По милост, брате. Само по милост. Само по милост. Може много велик проповедник. Само по милост. Не по заслуги. А тук фарисеите искат да заслужим. Да пазиме това, да пазиме това, да се образваме, да правим това и това, това, това. Или па да не правим това, па да не правим онова. И като не го правиме и си мислиме вече, че сме пораснали и сме много велики и отиваме при Бога и казваме, Господи, сега аз съм еди, кой си ти трябва да ми простиш греховете, да ме и цариш. И няма да стане, защото ние сме свидетели тук, Димчо къде е, излезнал, отидели си. Човек, който стане и казва, аз изповядвам, че мен Бог ще ме изцери. Не получава изцери. Защо така? Ми защо трябва да каже, Господи, моля ти се изцери. Той не го казва. Той е уверен, че от 4 поколения пастири си деца или внуци или нещо, ни не се получава. Защо? Който дойде при Бога с каквато и да е претенция пред Бога. Пред Бога каква претенция може да има човека? С нея си отива. Кой дойде при Исус на кръста с претенции? Разбойник от лявата страна. Ако си син Божий, слез. Спаси себе си и нас. Това вяра ли? Не е вяра. Спаси ли го? Не го спаси. Другия дойде при него. Господи! Какво значи Господи? Признава го за Господ. Като помни си за мен, като дойде в царството. Значи ще дойде. Вярва, че ще дойде. Вярва на учените. Още днес ще бъде с мен в рая. Какъв беше той разбойник на кръста? Първия, който влезнава в рая. Първия. Крадец, разбойник. Дали, какво ги нарича тук в Бия? Злодей. Библията ги нарича двама злодеи. Влезна. Защо? Защото за тях дойде Господ. За такива дойде, които са били злодеи, които са били престъпници, които са били разбойници. Открива се на такива.
на такива и ги привлича, за да ги спаси. Защото каза на фарисейна. За фарисейна. Оне си отиде оправдан митър. Нежели той, който какво правеше? Пазеше закон. Той пазеше закона, стриктно. Даваше десятък от всичко, що придоби. От кимиона, от копър, каквото сади, от круши, от ябълки, от всичко, що придоби, дава десятък човек. И два пъти в седмицата пости. Кой от вас пости два пъти в седмица? Един, некои има ли? Аз. Е, сестра ми пости два пъти. Ай, още два. Браво. Аз поста само в петък. Добре. Аз питам за два пъти, не за един. За два пъти. Добре. Тоя човек постеше два пъти в седмица. И всичко, що предобиеше, даваше десятък. И не беше като другите човеци, лоши, кръци, разбойници, убийци. Не беше. Обаче не си отиде оправдан. Защо? Защото дойде своите претенции. Господи, ти знаеш, че аз постя два пъти. Нема, ти трябва да ме оправдаеш. Трябва да ме цариш. Трябва. Няма да стане. Каза го одея, като говорехме за... Дойде при мен един офицер, полковник и казва: ако Бог и цари сина ми, сина ми е много добър хирург от екипа на доктор Чирков, оперира сърца, но се разболя от рак. Ако Бог и цари сина ми, аз ще повярвам в него. И аз му казвам: човече, не можеш да поставяш условия на Бога. Ако ти повярваш в Бога, Бог ще изцери сина ти. Защото една майка повярва в Исус и нейната дъщеря беше болна от епилепсия. Исус и каза: голяма е твоята вярва, иди си, дъщеря ти е жива. Ако ти повярваш, не. Ако Бог изцери, аз ще повярвам. Идват два младежи отправят. Ако Бог изцери майка ни, ние сме бизнесмени и ще дадем много средства за Божието дело. Момчета, кои сте вие, бизнесменчета, да поставяте условия на великия Бог? Не можете да му поставите условия. Той поставя условия. Ако ме чуе сестра Марта и тя, аз съм поставила условия, бе, коя си ви, сестро, бе, как ще поставяш условия на Бог? Абе, вие не знаете пред кого стоите. Вие не знаете пред кого стоите. И сега, може би, тая катастрофа, дето стана на Алпите, миналата седмица говореха едни глупости там. Тия професори се събрали и изчислили и доказват, че това било истината. Един метеорит се ударил в Алпите, отскочил от Алпите, разпръснал се и отделни парчета от него паднали в Содом и Гомор и там тия градове били изгорени. И тия градове били изгорени. Това било записано в Библията. Така ли пише Библията? Лот е. А Лот пък с дъщерите си влезнал в една пещера и затова останал жив. А жена му поне излезнала от банка и се обаглила. Обаглила се от метеорита. Ми той ще я помете и ще я направи така, ще стои, тя ще се обагли. Търсят поводи, начини да си го обяснат научно. Ама не се получава. А това се обяснява с вяра. И аз вярвам, че така е станало, както е записано в Божието Слово. И не се... Каква е целта на тия научни изследвания? Да се разколебае вярата на хората. Да се разколебае вярата на християните. И съм сигурен, че хората, които редовно ги гледат, вярата им е разколебана. Разколебана е. Ама там каза професор, ама там каза академика. Какво каза академика? Какво каза? Разколеба ви се вярата. И като ви се разколебае вярата, всичко пропада. Защо? Защото при Бога се идва с вяра. И ако не вярваш, нищо не струваш. Ако не вярваш в Бога. Ако има Бог, нали, ако има такава сила, ако има Бог, той да направи това. Нема да го направи. Няма да го направи. И затова апостол Петър набляга на това. Те се спасяват с вяра, както и ние. Юдеите се спасяват чрез вяра, езичниците се спасяват чрез вяра в Божия Син.
Павлина е болна от рак. Отиваме да се молим за нея. По това време Бог изцели Павлина Барковска от рак на стомаха, на черния дроб, с разсейки по всички вътрешни органи. Отивам и питам: Павлина, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Да. Вярваш ли, че е умрял на Голгота на кръста за твоите грехове? Да. Вярваш ли, че е възкръснал за твоето оправдание? Да. Да се молим и за прошка на греховете. Молим. Сега вярваш ли, че Бог може да те изцели? О, не. Моята болест е рак, това е много, лекарите, медицината не могат да помогне. Абе, жена, абе, това е Бог, бе. Не, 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 тая болест се не излучи. И Павлина си отиде. Има ли тук друг болен човек? Има, баща ми, ама той не е вярваш. Я да дойде баща ти, те го изолирали в друга ста. Заповедай, седни тук. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял на Голгота на кръста? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал от мъртвите? Вярвам. И що казваш, че не вярвам? Ама не, ама той ходи, вика, в православната църква. И какво като ходи в православната? А това семейство, техния, нали, на този, дето ходи сега в православната църква, неговият дядо е бил редактор на вестник Зорница, нали, евангелски християни в Пирдоп. Обаче този човек си ходи и в православната църква. И вика, бе, какво като ходи в православната? И вика, вярваш ли, че Бог може да си? Ама как не може, бе, бе, това е Бог! Да. Баща я оздравя, тя си замина. Идва майка й дома, звъни на вратата, усмихната, викам, тя и стана нещо сега, дъщеря е умря. Брат Петър, да ти кажа нещо, какво? Моля се и плача и викам, Господи, ти защо не цари моята Павлина, както и цари Павлина Барковска? И чувам за първ път живота си, нали, те са четири поколения вярващи, обаче тя за първ път чува Божия глас. Защото тя не повярва в моята и царителна сила. Но аз и подарих вечен живот. И тя, слава на Бога, Бог и подари. Защо я подари? Защото вярва, че Исус е умрял на Голгота на кръста. Защото вярва, че е възкръснал за нейното оправдание. И затова и подари вечен живот. Ама като казва, че е невъзможно Бог да изцери болестта, няма да стане. Защото ние си мислим по наши преценки и си мислим, че Бог е като нас човек, немощен такъв, нали, и не може да изцери една болест. Не може да изцери. Тук дойде брат този, Лилиан, и вика, започнах да се бръсна, вика, с едно бръсна, клоноче нева, нева, нева. Еми, вика, половин година ли колко, каза и аз се усъмних. Вика, ма, половин година си ма, все едно, нощи. А пък аз съм се бръснал с тех, от едната страна се обръсна с едно нощи и от другата с друго. Толкова беха тъпи тия нощите, нали, някакви от на времето, съветски нощи. И какво става сега с мене? Взимам по изхабената ми самобръсначка, почвам да се бръсна с едно и ново. И от тогава до сега се бръсна с една и същата бръсначка. Ма Господи, ти с бръсначки ли се занимаваш? Ама ти ще ми с бръсначи ли, с такива дребни работа ли се? Ма с всичко се занимава, Господи. С мрапчиците се занимава. Ама с най-малките работи. С най-малките работи. Търсиш нещо, Господи, търся, загубил съм си нещо. Нещо го търся. Не мога да го намеря. И щом кажа, Господи, помогни ми, не мога да го намеря, оп, намирам го веднага. Занимава ли се? Ами той е в нас, той знае всичко, той вижда всичко. Това е нашия Бог. Той е всемогъщ, той се занимава с мрапките, с хлебарките, с животинките, нали? Знаете сигурно този пример. Един моряк там, в един хора. Па това Господ кого е създал тая хлебарка, вика, защо е създал това? Защо го е създал? И се разболява от една екзема. Лекуват го от екземата, лекуват го някаква екзема по тропиците фанал. И накрая намира едно лекарство, че тая екзема се лекува само с нещо се такива от хлебарки се прави някакъв мислен и екземата изчезва. Намазал се с този мехлеб, екземата изчезва. И той, Господи, съжалявам. Прости ми.
Прости ми, за всяко нещо Бог го е сътворил, ама всяко нещо си има своето значение. Да убира трошичките. Е, ние какво беше там за паяците пак? Цецка ми питаше, защо е създал паяка Господ? Ами да лови мухите и хлебарките и да ги ликвидира. Той пък ги рекомендува. Ами защо пък е създал мишката? Ами защо пък е създал котката? Ами защо? Той знае защо. Отивам на село, гардероба, отворен на сестра ми дрехите на парцали, тя ще ми каже какво са направили мишките. И аз слагам отрова и задът отровата, пак живи мишките се някак си са така приспособили към тая отрова. Други, Господи, какво да правя? Отварям вратата и две котки на прага. Мяу! Нахрани тия котки. От тогава няма мишки. Край с мишки. Разбрахте ли ми? Той си знае какво е направил. Защо го е направил? Той знае. А ние само можем да го увреждаме и да правим нещо така, че да знаете примера с китайци. Да изтрепиме всички връбчета. Изтрепали всички връбчета в Китай, като ги нападнали гасениците, всичките им дървета изядали. Защо? Защото връбчетата ядат гасениците и пасат дърветата. Господ знае защо. Едни американци донесли някакво растение от Африка. А то било много бойно това растение и го посяли там в някакъв щат. И като този щат, като там, понеже такава е била атмосферата, задърства всички реки. Корабоплаването спира. И не могат да унищожат този бурен. Нали там рандотни какви беха, пърлят, троват, не може. Отиват при африканците и казват, абе как се справяте с този бурен? Ама вика има едно животно, се казва морска крава, тук в тия реки, развадете си от това животно и те си докарали, прекарали, послали ги по реките и реките оправят. Бог е направил хармония във всичко, го е наредил така, че ние само трябва да... Благодаря ти, Господи! Благодаря ти! А ние ще правим закони и наредби, за да ги изпълняваме и устави. Това ще правим, това ще правим. Чрез вяра. Но след като сме повярвали, трябва да кажем, ето ме, Господи. Употребиме както ти искаш. Както ти искаш. Ама, като те карат да станеш да се моли, скача и се моли. Скача и се моли, казвал съм го за ония, които не са чули. Господи, моля ти се, събуди ме в 3 часа, защото съм изморен. Искам тая нощ да се моля в 3 часа за тия нужди, които са ми ги дали. Изведнъж се събуждам в 3 часа, гледам часовника, 3 без една минута. Обръщам се на другата страна, заспивам. Стряскам се, гледам 3 часа. Пак се обръщам. Е, с тая ръка, като си отпрах един шамар тук. 3 часа. Искаш да те събуждам? Искаш аз да те събуждам? Али искаш да станеш да се молиш? Ставай! Така че ако има такова желание и чувство на мързел в нас, мързини да отворим Библията, мързини да се молим, мързини! Ами така, с това мързел, къде ще отидем? Знаете къде отиваме? Идете да работите на нивата ви. Един е казал, добре, тате. Други, няма да отида. Това дето каза, няма да отида, размисли, отиде на нивата. Оня каза, ще отиде, па не отиде. Защо? То мързя го. Кой изпълни волята на баща си? И оня, който отиде на нивата. Кой ще изпълни Божията воля? Той, който изпълни това, което казва Божието Слово. Идете, проповядвайте това Евангелие по целия свят. Но тук искам да ви кажа, проповядвайте Евангелието. Искам да повтарам, ще повтарам, ще повтарам, защото духа на Антихриста ни предлага друго учение и друго Евангелие. Той ни предлага вероучение без Исус Христос.
без Исус Христос. Точно това е учението на Антихриста. Сега този ден бех при Марето, тя е намерила на едно место една книга от 600 страници, много хубава книга, много лесно се чете, неосветените свети. Четеш, нема Исус Христос, нема на едно место пише Исус, на едно место Христос, на едно майката на Исус и накрая, най-накрая вече намерих едно место Господ Исус Христос. А негово светейшество Алексей II на 100 на 1000 места. А еди кой си патриарх на еди колко си места. Добре, ще ги почитаме и тях. Но Исус е пренебрегнат. Говори се за църковните истории, много такива съвсем естествени истории, лесно за четене. Обаче, ако това Евангелие го няма, това е хитростта на лукави. Ще прочетете за някой велик мъченик Спиридон. Понеже аз бех в Кипър и ми подариха една книга Свети Спиридон, който е роден от Кипър и е вършил големи чудеса в Кипър и има възкресено дете там в Кипър и така нататък. Но в книгата пише за Исус Христос почти го няма, но пише, че Свети Спиридон отишъл и запалил, пърлил една факла и запалил погребите на пристанището и така загинал този адмирала, който бил католик. И казвам, до тук съм с тая книга. Моите уважения и почет към Свети Спиридон, но към автора не. Не вярвам. Лъжа. Не може светец да вземе факла и да пърли погребите. Абсурд. Какъв светец е това, дето ще пали погребите на италианците? Вие вярвате ли го честно? Ами, защо го пишат това? За да настроят православни срещу католици, католици срещу евангелисти, нали, протестанти срещу едни и срещу други, баптисти срещу 50-ти. Така ли трябва да прави? Така ли? Тая ръка да бие тая. Нали? А двете да ударят главата. Или да си чупат краката. Така ли? Така ли правим? Децата каква песен пеят? Едната мие, другата, а двете лицето. Това трябва да правим и ние. Ние сме части на едно тяло. Може да сме една клетка в моя, аз да съм един нокът, който от време на време трябва брат Христо да ме подрезва или Димчо да ме подрезва и да кажа много стърчищо. Обаче сме от неговото тяло. И ние сме сродници. Ние сме роднини. Ние сме сродници и като сродници трябва да се обичаме. И като отидех по чужбини и срещнах християни и срещнах един майер в Кайро, там са, повечето са такива, нали, араби, мюсюлмани, и там срещам един човек, майер, ти Христ, носи едно такова, палмова клонка на цветница. Ама ти християнин, християнин си, заповядай дома у нас. Християнин, радвам му се и съм го запомнил за цял живот. Араби, араби, християнин. И така, не ме интересува дали беше католик, протестант и православен, но е християнин. И ние трябва да се радваме едни на други, не да се хапеме. Защото като се хапеме, ще се изповядеме. Ще се изповядеме. И така, и едните, и апостолите, и апостол Яков, и апостол Варнава отидаха в Антиохия и разказаха това, което се иска от тях. Да се пазат от идоложертва. Да се пазят сега турците, нали, вие правите байрам, какво беше там? Байрам, как се казваш? Байрам Корбан. Това е спомен за това, което Авраам е направил с Исак. Само, че мюсулманите казват, че не Исак, а Измаил. Защото така на тех им изнася, на турците специално, защото, нали, те са от Измаил. Сега ние ще си направим един байрам Корбан и ще кажем, Авраам взема хана с парух и го принесе в жертва. И така, какво правим ли? Изопачаваме писание. Изопачаваме. Така че не е Исмаил.
Исак е на Хълма Море. Това е писанието. Ние това приемаме и това вярваме. Ама това е малко отклонение. Нема значение. Всеко нещо има значение. Всеко нещо има значение. И затова, скъпи мои братя и сестри турци, много поздрави на твоите, те са цел род, потомците на сестра Неджибе, но повярвайте, че този, който беше на Хълма Мория, е само символ на това, което стана на Голгота. Исус е жертвата и повече немате нужда от тия жертви. Исус е принесен в жертва. Ако продължаваме християните да принасяме жертви, това означава, че жертвата на Исус е недостатъчна и ние искаме да я допълним. Искаме да я допълним. Нищо не пише тук да принасяме курбани, нали, или да правим някакви други жертви, а само да се пазиме от блудство, да се пазиме от идоложертвено, да се пазиме от кръвнина, от удавено и от удавено, разбирайте, удавено във вода и удавено от животно. Например, некое теле или некоя овца е удавена от вълк, само е задушена или удушена, това не трябва да се яде. Това е направено за нас. То не е направено за Бога, то е за нас, да ни бъде добре. И така ние това трябва да проповядваме и да разгласяваме на хората, за да може хората да повярват и да се спасат чрез вяра в Бога, а не чрез дела, изисквани по закона. Защото апостол Павел пише до галатяните: о, галатяни, кой ви омая? Като започнахте с духа, сега се усъвършенствате по плът. И като започнахте с духа, чрез дела, изисквани от закона ли приехте Святия Дух или чрез послушание на вяра? Чрез какво бехме кръстени със Святия? Чрез какво бехме новородени? Чрез послушание? Чрез послушание, като правим това, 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 това. Казвам това не за да обида тая сестра. Много мила сестричка е, когато има някакъв проблем. И там са и казали покойния Серафим, архимандрит Серафим, на ден да повтара Исусовата молитва от 500 до 700 пъти на ден. И въпреки това, Камелия не е добре. И въпреки това, тя не си е добре. Аз не казвам, че ако дойде при нас, ако ние се молим, ако тя се откаже от Исусовата молитва, нека да си я повтара, нека да продължава. Но тия неща не могат да ни избавят от натоварените, ако сме натоварени с наследствена обремененост. Тя може и да ме слуша, нейният там роднина некъв беше, на времето беше председател на, да не се лъжа, на Народното събрание, нейният Вуйчо. Трябва да се отречеш от тоя комунизъм. Това е. Казваме го директно. Комунизъма е една сатанинска религия. Между нас може да има масони. Масонството е сатанинска религия. Отречете се! Не си играйте с огън. Защото идва тук младежи, които са влезнали в някакви патриотични организации, а тия патриотични организации е точно такива. Това са комсомолската организация на масоните. И после влезнеш и оттам не можеш да излезеш. Казвам ми, припомвам ми, Михнева попита Иво Карамански: мога ли да ме уредиш да влезна в мафията? Много лесно, не се притеснявай. А след това мога ли да излезна? Не, само напред с краката. Иво Карамански излезна напред с краката. Разбрахте ли? Държте си Словото Божие, държте си за Словото Божие, държте си за Господа, и му бъдете верни.
Това иска от нас. Апостол Павел некъде пише, това, което Господ иска от нас, да му бъдем верни. Това иска. Защото всеки мъж как ще се чувства, ако разбере, че жена му изневерява, и как ще се почувства неговата съпруга, ако разбере, че той изневерява. Как? Знаете какво става? Разлом. Разлом в такова семейство. Нека да запомниме тия неща, да ги помниме, да ги повтараме и да ги проповядваме. Пазете се от идоложертвено, пазете се от удавено, не яще кръв, пазете се от блудство, пазете се, защото при всичките тия случаи се запаля огъня от пъкала и тия неща после дават страхотни поражения. И ние виждаме какво става с децата и младежите на България. Какво да правим? Молитва, пост и молитва за нашия народ. Дай Боже, дай Боже да се въведе вероучение, но това, което ми показах този ден, някаква книжка за оцветяване, или някакъв светец, и трябва децата да го осветяват. И пред цялата книжка на нито едно место няма Господ Исус Христос. И това е книжка по вероучение. Запомнете това, ако всичко друго забравите. Четете ли книга, в която го няма Господ Исус Христос, оставете я настрани. Задачата на Антихриста е да се направи всичко възможно. Църкви с чудеса, знамения, песни, танци, каквото и да е. Но да го няма Исус. Защо? Защото тия, които това искат, в тях е духа на Антихриста. И ще дойде време, когато той ще каже, какъв Исус? Аз съм Исус. Това ще каже на Бога. Какъв Исус? Аз съм Исус. Нека да помним тия неща и да се продължаваме да се събираме, не дейте да представате, може да знаете Библията на Исус. Ако не общувате с църквата му, лека по лека ще охладнеете, няма да се снабдявате с жизнени сокове и ще отпаднете. А апостол, не знам, нали има спорове за посланието за евреите, автора на евреите казва, а ония, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Това сега ще ви прочита. Нуждите и ще се молим. Йоанна на 3 години с 40 градуса температура, майка ѝ се казва Силвия. И отидахме при Силвия, молихме се в техния дом, но там имаше един клуб с рок музика, дискове и казах, изхвърли тия дискове. Те са си мои тия диско. От тогава постоянно този дом си има проблем. Казвам го и да ми се сърди, нека ми се сърди, не може в дома ми рок музика. Чета една книга на един православен свещеник. Качва се, вика, един такъв стопаджия, щех да се удара в един тир. След това и отзад посна някаква музика и тя луп, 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 луп. От един камион ли там, от една кола, изфъркна един камен, удари предното стъкло и то стана на сол. И усещам, че отзад идва този демон. И по едно време той каза, спри, до тук съм. И викам, слава на Бога. Аз почнах да се моля, жена ми почна да се моли. Господи, какво става? Моля те, смъмри го, той е дух на катастрофите. И в този момент той вика, спри! Слезна той, пристигнахме, прибрахме се. Луп, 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 луп. И сега, мили сестри, моите синове слушат рокма, моите дъщери, но не имат проблеми, те са много добри. Добре, това си е ваш проблем. Аз ви казвам това, което е станало преди няколко години в този дом. Отивам и им казвам, изфърли тия дискове от тук. Не, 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 аз си обичам дисковете, не. И един след друг проблемите. Детето сега 40 градуса. Майки не е добре, тя не е добре. И постоянно Елия се обажда, ние се молим и сега ще се молим температурата да спадне,
Йоанна, това 3-годишно дете да се оправи. Трябва да трябва нещо отново за къснях, не може. Ще се молим да обързате ли ви? Бързат. Добре, сега ще направим едно отклонение. Трябва да ще се помолим за Иван. От Бургас. Гинка. Да. Гърлото, очите. Очите, диабета, сърцето, да. Добре, айде, ще се помолим и ще ги изпратим. Те ще пътуват по Бургаско, сега ще пътуват по Бургаско. Дела е, брат. Айде първо за нече. Гласа е изчезна. Гърло. На певицата гласа е изчезна. Дяло да иска да отнеде по Санта. Не, да. Господи, искаме да изпълним Твоето Слово. Ти си казал, а повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Господи, аз съм от повярвалите и по Твоя заповед полагам ръце за изцеление на болни. Моля те тези Твои думи, излезнали от Божествената Ти уста и записане, записани от евангелист Марко, да дойдат върху Гинка. Да дойдат върху нея и да изцерят гърлото, кожата, очите. Молете Господи, допусти я и изпълни това слово, което Ти си дал на църквата. Слава да бъде името Ти. Болестни духове, в името на Господ Исус Христос ви заповядвам да се махате от гърлото, от кожата и очите на моята сестра Гинка. Нямате власт и дял над нея. Вън! Отивайте там, където Бог ви е определил място и не се връщайте и не обреждайте друга душа. Господи, помилвай я! Слава да бъде името. Страх и да помага. Един-два слона. Какво? Слон. Слон. Един-два, като стадо, само виждам един пред мен. Имаше някаква приказка за един, който си покалил някакъв слон на гости, той е признал градината. Няколко мъже в народни игри от хоро хванали с един за друг. Нещо изграли сте хоро. Другия път, като бъдеш, ще ми спи народна песен. Народна песен. Да, да, народна песен. Тя ще бъде на диск с народна песен. Ама гърлото е боли сега, може. Сега, нас някой път ми обвиняват, че нашите песни имали като на народните песни такива по-хора за значение. Нека се бяват на божици, на китайски, на руски, и това не може. Господи, искаме да изпълним и другото слово. Ти си казал чрез Твоя свят апостол Яков. Болните да бъдат помазани с масло и молитвата, която е с вяра ще призиме страдалеца и ако грехове е сторил, ще го се простят. Господи, ние точно това правим сега. Помазвам сестра Гинка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете и за изцеление на тялото и за вечен живот. Това Слово Божие е записано. Посланието на апостол Яков да дойде върху Гинка и да изпълни това, за което е предназначено. Здрави и целени на сестра Гинка. Господи, помилвай и целия. Амин. Така, ако за слоновете малко по-нежно трябва да бъдеш, с него специално, да си го има. Ти да не караш, ама така. Полезно. Господи, молим се за брат Иван. Той е човек, той е твой служител, той е благовестител, той разнася благата вест там между нашите братя роми и българи, където отива. Пади с него, молим те, Господи, това, което на нас си дал, Ти го дай в тяхната църква в двоен размер. Изпълвай ги със силата си. Издигни, Господи, мъже и жени. Говори, Духе Свят, и давай ми
небесна телевизия, говори на сън, нощно видение, ръководи ги, изобличавай ги, поправи ги, наказвай ги, да ги държ до себе си, Господи. И те молиме, каквото и да ти се греши от малко момченце до днес, да прости всичките му грехове, неправди и беззаконие. И ако срещу него са изговорени клетви, заклинани, магиосници, свели чародейства и каквито и да са други сатанински сложения и практики, всичко да бъде сринато и унищожено, защото ти, като дойдеш, разрушаваш делата на дявола. Молиме те, разруши делата на дявола в тялото на брат Иван. И цели, Господи, тялото му и премахни болките. Премахни, Господи, и цели очите му и сърцето му и изцели диабета. А ти, княже на болестите на диабета, сега в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядвам да се махаш от моя брат Иван. Махай се от кръвоносната система, от панкреаса, от сърцето, от тялото му. Вън! Вън, браве лукави! В името на Исус напускай тялото му. Умри дух на диабет и махни се от това тяло от всички твои образования, да изчезнат кръвта му, да бъде нормално за кръвта в нормите. Господи, моля ти, цели кръвта на брат Иван да бъде съвършена. Амин. И цели костите и ставите му, и цели сърцето му, и цели очите. Господи, ние ги предаваме Твоята благодат и те молиме. Бъди с тях и ръководи ги по пътищата, ги пази от пътно-транспортни происшествия. Свързваме демона на катастрофите да стоите една страни от нашото, нашия брат и нашата сестра. Немате власт и дял на тях. Изпълняваме и тези думи на Божието Слово. Помазвам те, брате, в името на Отца и Сина и Светия Дух. За благословение, за изцеление, за служение, за съвършение и съвършено здраве. Господ да те води, да ти помага и да те употребява със силата, със силата на Святия Дух да те употребява, Господи. Моля те, Господи, всичко нечестиво да напусне духа, душата и тялото му и той съвършено да бъде изцелен на Твоя слава. Моля те, Господи, бронирай го, засогнайте брони на Святия Дух и всяка чародейна молитва срещу него, всяка клетва, всяко заклинание, всякакво магиосничество да бъдат унищожавани и изгарени, като се докосват. Въоръжи го с ражена, който ми показа на мене и срещу който апостол Павел беше тръгнал да рита. Така че всички врагове на човешката душа да се разпръснат в името ми тук. Брат Иван да бъде съвършен и царен. Бъди и царен, бъди здрав, въправите ми тук. Захарта да бъде в нормите, а Господа те пази и да ти помага. Винаги навсякъде бъди с него и той с теб. Амин. Амин. Може да се случи нещо. Захарта да дойде в нормите. Защото вижте, получава се така, че се молим и за болните. От диабет и след това ми се обажда, пара Петър не се молете, защото ми падна захарта. Като ти паде захарта, изяш един шоколад и се оправя. Да, Петре, да. Виждам един знак, близеното забравя в това. Такъв го знак виждам, а ме нацапам малко. Знак, близеното забравя в тази улица, а нацапам. А този знак преди означаваше забранено и преминаването, транзитното преминаване. Тоест не може да бъдеш без. Не може да бъдеш. Не. Същия знак. Добре. С една черта. Да. По-рано се казваше влизането, а преминаването транзит е забранено. Аз ти казвам по стария правил. По новия правил, той е преподавател ставна. Ти е беше преподавател на Колабата. Сега е влизането е забранено. Където е забранено, влизането е влизането. Където не те приемат, обърни се и си втупай краката. Защото знаете, че ние не го изпълняме. Някъде идват и ти срещат
Нали, не те прем. Обръща си и се занимаваш. Ще дойдат да те викат пътя. Защо ме ли се получава култин? Специално с братите Роми, и те ли премали, съжалявам, брат, чао, да викам. Така, много поздрави за църквата. Слава Бога, ще приема поздрави от вас за църквата и да се надяваме, че пак ще дойдеш някакъв ден. Значи за жената, като се моли, виждам една лампа, която не свети. Помолете. Помолете, да. Обаче лампата не свети. Така. А за човека, като се молихме за нашия брат, в началото виждам един кон, обаче без звездач, тъмен кон. И сега, нали знаеш, на филмите, като го убия човека, конът... Дай. Юздите му на земята и той си върви. Един такъв кон, тъмен, когато се гони тия демони там... На диабет. На диабет, отвори се нещо като шкафче и излетеха някакви птици, тъмни, сиви, фрррр. И накрая, когато казах Господи, бронирай го, виждаме едни стрели, летат и съдат в нещо като броня, ама тя светеше в жълто като злато. И те се удрят и падат, от задачи бронирано. Значи има стрелище, за то да не се стъпваш. Сега, коня трябва да бъде обязан. Бог ни е дал сила, тая сила е употребена. Амин. Коня си го на полски сил. Трябва да се употребя. Аз виждам един мъж с национално мъжки е черен кълпак на глава. Началото още ми да. Сега, лампата не свети. Лампата трябва да се включва да свети, а пък ние трябва да свети. По-често не с думите си, аз съм лампа. Нали тук, моя брат, като идва от Плевен, казва, брати и сестри, нека да благовестваме, а хората в България има трудно благовести, но може да употребяваме и думи. Какво искате да ви кажа? Да благовестваме с живота си, за да може да светим. Бог да бъде с вас, да ви пази, да ви трябва. Да един друг сме, много поздрави на църквата. Молете се за нас, а ние за вас. Това е сега. Амин. Ние за вас. Бог да ви благослови. Амин. Опа. Не го прибирай, а го служи тук, за помазари. Така, докъде стигнахме тук? Продължаваме. Радка, сестра Здравка, ето я. Има проблеми с очите и ушите. Ще се молиме Господ да я докосне и трябва отделно да се помолим и да те помажеме. Сестра Радка от Хасково е много оскърбена, защото от разговора разбрах, че Господ иска да я изолира от една домашна група, да я изпъди оттам, но тя настоява да стои там. И някакъв си там Васил ли беше, Венци ли беше, забравих. Накрая тя разбира, че този човек, освен в Исус, вярва и в дъно. Понекога Господ прави така, че да ни изолира от някои хора. Ние обаче, не, там искаме, там. И е много оскърбена от тия хора. Тя е кръгло сираче, майка и баща и са починали. Нема си никой. Има желание. Не помня на колко години беше, на 30 или на 20 и колко е, да се създаде семейство. Господ да промисли, ще се молиме да й изпрати подходящ другар. Ние имаме тук 20-тина мъже и жени, които ще се молиме за Господ да ги свърже един с друг, защото той е световника. Не ние, а той е световника. Но ще се молим и за тия нейни проблеми, много оскърбена и от пастирите, които са я оскърбили с думите, че ти ходиш на църква само да си търсиш мъж, за да се ожениш. Ами и за това може да ходи на църква. И какво като ходи на църква?
Какво като една жена иска да се намери мъж, за да се ожени? Има ли нещо грях в това? И нали Бог е казал да се събират, да се женят, да се нали, плода да напълнат земята. Не можем да ги съдим, аз не съм съдя, нито пастира, нито нея, но тя иска да се молим за нея. Да се молим за Николай, Теменушка, Емилия и Кристина. Това е едно семейство, което идваха два пъти вече тук. Техните дъщери Емилия и Кристина са с диагноза шизофрения. Кротички с едната само си вълчи, кротува си, другата така е по. То да се молим, аз вярвам, че Господ е мощен тия млади същества да бъдат развързани и освободени. Да се молим и за Наташа, дъщерята, знаете, майки идва тук, но сега я няма, тук не я виждам. Има проблеми с щитовидната жлеза, с хипофизата и също гастрит. Да се молим и за Кристина, също има проблеми с хипофизата, има някакво образование. Също да се молим за Василий, сестра Розалия. Да се молим за Велина, утвърждаване във вярата и в семейството и с Филип. Те живеят в чужбина, не си спомням дали беше в Германия или Англия. Като почне жена ми да ходи на църква, всичко се оправя, всичко е добре. Като напусне църквата и почне да не ходи на църква, почват проблемите. Затова е важно да си знаеме мястото в църквата. Ще се молим Господ да я привлече, за да могат те да не се разпадне това семейство. Да се молим за Йордан и Марани от залежаване, да го привдигне Господ. Той доскоро ходеше до кухнята, до туалетната, сега вече се е залежал. Господ да го привдигне и да благослови целия му дом. Мария, Надежда, Лиляна и Ивана и цялата църква в Пещера, защото в Пещера църквата е настанало някакво разцепление и едни и други почват да воюват. Лукавия върши разцепления заради криво разбраната ревност. Единия ревнува и другия ревнува, за по... тия са по-правилни, са по-криви. Трябва по този въпрос да разберем, брати и сестри, че някои не са достигнали до това ниво да разберат, че човек има нужда от... има нужда от новорождение. Влиза в една църква, запаля си една свещичка и се моли там. Ето сега той Иван, дето си излезе, влиза, вика на времето в една църква, запалих една свеща там, като ми подбра тази свеща. Къде палиш тук, бе? Къде ти? Къде, бе? На рога, бе? Вика, аз си излезе. Така ли трябва да бъде? То за Георги Бакал. Вика, защо ти не ставаш православен? Ами как да стана, ми? Влезнахме един православен храм и го питам. Нищо не разбирам. Кажете ми как да се помоля, какво да правя. Гледай другите какво правят и ти прави същото. Какво ме занимава? Отивам в друг храм. Същото повтаря се същото. Отивам в евангелска. Така ли? Заповядай. Ла, тук една ти едно евангелие, чети евангелие. Оставайте хора. Попаднал е на такива хора. Аз не казвам, че православната църква Александър Лашков, идете тук на Света Троица, попитайте го какво да прави, той ще ви обясни. Дали, има такива хора, които дали, и православни, и католици, идете при Монт Синьор Пройко в католическата, попитайте го какво ще правите, ще видите, че няма да ви изгони и ще ви обясни. Но попадаме на такива хора. Такива ли трябва да бъдем? Не трябва да бъдем. Тие хора са попаднали просто на недрени милиционери. И затова така се е случило. Ние ще се молиме за Наташа. Но и Наташа искаме да я виждаме тук между нас. А и майка и да я виждаме между нас. Да се молим и също за Йордан. Това е Йордан. Да. За освобождаване на краката и говора му. Да може да бъде развързан. Краката му са вързани в краката. Господ да го докосне и да го развърже. И сега
Молиме се за освобождаване, на здравка, на здравко. Кирил, Димитър, Любомила, Диляна, Кристина, Димитър, Валентин, друг Димитър, Кичка, Диляна от Хасково, Андрей от Горна Оряховица, Велислава, Петър от Варна, Стоян, Даниел, Атанас от Ямбол, Стела и други за освобождение имат демонични атаки, имат проблеми. Страшно е, брат и сестри, все повече и повече стават тия хора. Не се взимат мерки, опитват се да ги лекуват с екстрасенси, да ги лекуват с какви ли не други неща и резултата е равен на нула. Сестра Таня се обади, майката на Стоян и Даниел. Цял живот съм ги лекувала с хомеопатични лекарства и сега двамата са натоварени, не ме слушат, има проблеми, да се молим за Стоян и Даниел, ще се молим и за тях. И аз продължавам да се съмнявам, защото лекарът ми изписва тия хомеопатични лекарства. Лекарът ми ги изписва. Сега, ако искате ми вярвайте, ако искате не ми вярвайте. Нали? Казвам го, една книга, дебела колкото Библията, ми подариха за хомеопатията. И там започнах да чета от началото, че лекарствата се проверяват за коя болест, какво лекарство, каква билка, нали, прави се там лекарството и се пита махалото каква билка да се сложи на това лекарство. Махалото! И махалото се върти наляво или надясно и казва кое да се сложи. И автора казва, от 100 опита пробахме махалото, дали ще познае за коя болест, какво лекарство и питаме, това ли е лекарство, онова ли? От 100 опита, 100 опита беха точни, махалото каза точните лекарства за това заболяване. И след това ни казва коя билка да сложим и вече имаме доверие на махалото. Кой върти махалото? Господ ли върти махалото? Казвам ви, че това е окултно. Вие си продължавайте, ваша си работа. Ето Таня, аз съм те слушал и не съм ти вярвал. И сега двамата ми синове имат проблем. И ще имат. И ще имат, защо? Това е духовно, това са духовни неща. Ама лекар го е казал, ама какво като е лекар? Какво като е лекар? А ще се молим и за Таня, ще се молим и за Даниел, ще се молим и за Стоян. И така, ще се молим и за Александър, за Радка, за Стамен, Соня, Стоян, Цветелина, Тахил, Ели, Калина, Румяна, София, Боряна, Вяра, Антоанет, Евгени, Йонка, Тодор, Стайко, Йорги, Мирослав, Мартин, Надежден, Димитър, Веселка, Радостина, Андрей, Атанас и други за задомяване. Тези хора са поискали да се молим и да си намерят и още един. Порям. Господ да я благослови. Да се молим и за нашия брат Петър, мултиплена склероза. Той вчера се обади по телефона и изповяда пред мен някои грехове, които е вършил. Вика, това съм правил, това съм правил. Аз съм го изповядал, пред теб го казвам. Аз съм убеден, че това мултиплената склероза е сексуален демон, който връзва от кръста надолу хората, но също така и от кръста някои, от кръста надолу, други от кръста нагоре и тия хора получават проблеми с белия дроб, как се казва, астма. Голяма част от астматиците, когато ги попитам, правили си това, това, да, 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 и това са демонични сексуални демони. Така че той е изхвърлил
нали, маса книги там, които имаше. Не, тук е майка му, ще ви каже какво се случи. Кажи. Когато дойдоха в къщи брат Петър и брат Кинчо, библиотеката ми беше пълна с книги, които съм ги купувала много отдавна. И във всяка една книга се намери, което е против Бог. Изобщо няма нищо общо с Бог. До тогава така не чувствах нещо да имам полза от тези книги. След като махнахме тези книги, вкъщи наставя новият кабинет на спокойствие и чувствам и сега чувствам, че тези книги изобщо не са били вкъщи. Благодаря. Че все едно не са били. Бойка, тук ли е Бойка? Къде се криеш в ъгъла там? Чуй какво казва сестрата. Все едно, че тия книги не са... Абе, не може, на сила не става. Сама трябва да го направиш. Разберете, всека книга отворим и вътре, ето той човек ми каза, Балшая съветская енциклопедия. 60 тома. И вътре има. За животните, за растенията, за това. Но вътре има хули против Бога, подигравки с Христос, подигравки с църквата, окултни практики, магиосничества, шамански истории и това ти стои вкъщи. Ама ние искаме да знаем. Ма знайте го, ама това умишлено е направено. Милиарди са хвърлени, за да може хората да се заразат с тая отрова. Казах ви го миналия път, свети Иван Кръстовски. Вижда един куп книги и от книгите лазят черви и издават страшно зловоние на разлагащ се човешки труп. Какво е това? Във всички тия книги са вмъкнали тая отрова и тая смрад. И отваряш една книга, уж е написана с задача да просвети хората, а вътре хули против Бога, подигравки против Бога. И това ти стои в къщата. И вие казвате, това няма проблеми. Какво от това? Има значение. Така, моли ми се за тия хора, Бог да ги благослови, да си намерят другари в живота и както имаш тук откровение, ще има сватби. Не една, а много сватби. Да се молим и за Георги, който е болен сърдечно, има запушен байпас, той от чужбина се обадил. Да се молим и за Николай и Цветанка, и двамата са болни от псориазис, не е тази Цветанка, те са мъж и жена. Да се молим и за Николай, на сестра Цветанка, за освобождение. Да се молим и за Николай, на сестра Марта, преди малко се обади и каза, че сега е по-добре Николай. Да се молим и за Николай, на сестра Галина. Да се молим и за Николай и сестра Лиляна. Нямаме никаква информация. Обаждат ли се? Не. Те сигурно са там на село. Садат сигурно ними. Да се молим и за сестра Полина, за сестра Елия, Симеонка, София, Наташа, за съвършено изцеление на щитовидните жлези. Да се молим и за сестра Деница и още 3-4 сестри, за които казахме, че са бременни и чакат време да се родат дечицата им. На Деница лекарите са и казали, че има опасност това дете да бъде, как се казва тия? Модерните. Как се казва тая дума? Индиго, дето са индиго ли са, какви са? И казали, и трябва да го махнеш, тя казала, толкова време го чакам, сега ще го махам, нема да го махам. Да не го маха, Господ ще го възстанови и цари. Ние сме свидетели на други такива сестри, на които лекарите бяха казали, това дете ще има аномалии, роди се живо и здраво, нема никаква аномалии. Така че Господ да го изцери още в утробата на майка си и то да бъде съвършено здраво. Да се молим и за Степанка, която има сърдечно заболяване. И така да се молим за Ивайла,
може родителите да ми се сърдат, щом види мъж, какъвто и да е момче на 5 години, дядо на 90 години почва да пищи. Може би някой от нейния род, някоя баба е била изнасилена и този демоне върху детето. Да се помолим за здравето на баба Живка, която е на 89 години и си чупи тазобедрената става. Да се молим за баба Фроска, която е на 93 години и прекара грип. Да се молим за мир в целия свят. Добре? Да се молим за мир в целия свят, Господ да... Сега тук има някакви други бележки. Това са техните бележки. Милост Господи, помилвай ме и освободи ме от наследствената обремененост. Отрежи корена на това родово проклятие. Разруши го, разчупи го и го замени с благословение. Господи, разбържи ми език, да мога да говоря. Разбържи ми краката, да мога да ходя. Благослови ме, благослови ми семейството. Амин. Благодаря ти, Господи, брат Йордан. Сестри в Бога, моля цялата църква да ми помогнат с 5 лева за път, че нямам с какво да си да отида при сина ми на свиждане. Амин. Исус. За покаяние на Николай и Емил Русанка. За покаяние на дом и род Станислав. Благодаря на Бога за синът, който ми подари, Симеон. За покаяние на майка ми и моя дом Александър. За работа на Георги, Филип, Антония и Роси от Ямбол. За покаяние на Евгений, Гергана и Марио, баба Евгения. Да се помолим за дете, Петър. Бог да благослови този дом. Да се помолим за майка ми, Татяна, за пълно физическо възстановяване, Людмил. Амин. Още има тук някакви бележки. За Тони да повярва и да се върне при мен. Тони. Брати и сестри, да се помолим Господ да помилва Станислав и Петър. Благодаря ви, сестра Мария. Господи Исусе Христе, канара моя, прибежище моя, благодаря ти от все сърце за силата и любовта, за милостите и милосърдието, за всички чудеса. Благодаря ти, обичам те, Исусе Христе. Амин, алилуя, сестра в Господа. Брати и сестри, моля ви да се помолим за Стоян, който се намира в онкологията. Бог да го изцели от всяка болест по чуден свърхестествен начин. Бог да покаже милост към него. Амин. Господи Исусе Христе, благодаря ти, че ще помогнеш на моето семейство, съпруг, дъщеря, внуци и на целия ми род. Да, да те познаят и да те приемат за спасител на душите си. Амин. Сестра в Господа, амин. Това е най-важното от всички наши грижи. Нашите роднини и целите ни родове да приемат Господ Исус Христос, за да бъдат във вечността заедно с нас. Иначе е много страшно. Иначе е много страшно. Бездната отворила своята паст и поглъща
денонощно хиляди по хиляди, които си отиват от тази земя без Господ Исус Христос. И като затворят очи, там вече е много страшно. И казвам ви сега, като чета тая книга, виждам как генерали, артисти, тя е за Русия, се отнася последния момент на живота си, предават живота си на Господ Исус Христос и бебето ще има много изненада. Хора, които ние сме безбожници, антихристи, ще бъдат небето. А такива, които са се правили на много големи християни, може да ги няма там. Защото са възгордяли и са намразили другите човеци, а Исус казва, трябва да ги обичаме. Трябва да ги обичаме. Какъв ще е? Ето такива човеци обръщат се към Бога, вярват, другите не вярват. Сега, аз съм свидетел, един ден Господ ще ми изправи и ще каже за бабата на Димчо. Пред тебе тя изповяда ли, че аз съм Господ? Изповяда. Призна ли, че съм умрал на Голгота на кръста? Призна. Призна ли, че аз съм възкръснал? Да, Господ. Влез в радостта на Господаря. Мъжей, тялото на Димчо. Вие знаете моето становище относно вашето верие. Бум! Това видях. И той си замина. Колко е страшно човек да си отиде пред Господ. Затова не се джанкайте за дребни работи, защото ми се обадят. Сина ми така, дъщеря ми иначе, майка ми, баща ми. И като ги попитам за какво се карат, просто за глупости се разправят. А това е важно. Моли се за баща си, моли се за майка си, моли се за дъщеря си, моли се за детето. Молете се, плачете, викайте, ридайте. Аз съм ги оставила в ръцете на Бога и не ме интересува. Как така не те интересува? Как така не те интересува къде отива синът? Къде отива дъщерята? Не те интересува. Ма не ме слушат. Ще послушат. Ще послушат рано или късно. Ако ти стоиш пред Бога и се молиш. Защото може и да преминеш от тази земя. Твоите молитви стоят горе. Корнилие, твоите молитви възлезоха за спомен пред Бога. Твоите молитви са горе. Рано или късно Господ ще отговори. Добре, да се молим за тия души. Ако има някой да прослави Бога, да има думата, кажи сестра Розалия. Прославя Бога, защото направихме изследването. И образованието е същото, 3 мм. 3 мм. Остава. Бог да се погрижи и да изчезне да. Да изчезне това образование и да защити Кристина. И искам само да помоля за сестра Русица, че е простинала, да, да я оздрави Бог, да й даде здраве, за да може да работят с Йонка. Абе, някой ми се обади също, че е настинал. Татьяна, да. За Татьяна да се молим, е настинала и грип. Пазете се, пазете се, народа казва, до, като има в меса буквата Р, обличай се и се обувай. Защото малко се затопли и онзи ден ги гледам по шорти, момчета и по потници, търнали по тротуара. И като те духне този студен вятър и след това ще кажа, оле, какво стана? Вятъра все още е студен, пронизва. Обувайте се, пазете се. Е, ние ще кажем и Господ да ни пази, но Той ни дали разум, мъдро. Кажи. И аз искам да пославя Бог, че преди няколко дена кръка ми се посяваше, не може да се стъпя. Те ме оздрави, няма никакъв проблем повече. И това е. Слава на Бог. Слава на Бог. А децата как са? Ами, оздравяват се. Оздравяват. Господ да ги благослови и вас да ви благослови, целия ви дом. Друг има ли? Кажи, сестра Лиди. Аз също искам да благодаря на Бога, че моя син беше загубил някакви документи, а той е полицай и беха там много важни документи, които не трябваше да се знае. И така той като носил турбите е пазарувал така и тя е празна турбичката и е паднала. Обаче една жена я намира на Красно село и я подава там на... там където се съхраняват нещата. И да, той отива по едно време, гледай дал къде е това и се връща и точно отива там при човека там, който охранява. Да. И той казва, нали, един, намерил се тук, съм си закупил документите, да. И той веднага ги дава.
И той толкова много се радваше и просто благославаше тази жена. Еми, слава Богу. Слава Богу, защото за едни документи след това може да го обвинят и нарочно си да унищожил. Нали знаете какви са сега сестра Маргарита? Аз искам да предложа за молитва едно момченце на 12 години, Филип се казва, и неговия баща също, ще ви кажа. Филип има диабет и зайко, и бащата зайко. Обаче има промяна, той носеше и блузи с или череп и само в това се обличаше, казах му да не ги носи. На баща му подарих нов за дете и мирен договор. И има промяна в това дете и пред себе стана дума, нали стана дума, говоря и за Бога. И той пред целия клас каза, знаете ли какъв сън сънувах? Сънувах Исус Христос. И му сподели, и така се съжалиха децата и толкова беше хубаво. Каза, навлизам по едни стълби, качвам се по едни стълби в една тъмна къща. Мрачна, тъмна и толкова ме беше страх. Влязох вътре тъмно и изведнъж пред мене вика застана Исус Христос в светлина, целият светиш и навсякъде всичко се освети. Отвори една врата и каза, Филип е влез вътре. Ох, толкова беше хубаво. И така, значи той заеква, има диабет. Аз му казах, че ще се моля. Той казал, че и той се молял за мене. А колко годишен е? И за баща му, и той заеква. Това е едно прекрасно дете, отличник. Колко годишен е? 12. 12 годишен диабет. И за още едно момиченце, тя е кукла руса с сини очи, но такава атака срещу нея, чете детската библия. И буквално там определени ученици, не само ми учителки, че и заместник директорката срещу нея. Просто не знаем, все обвиняват за нещо, той идва и реве, и гушка зад мен, и не съм виновна и не ми вярват. Викам, аз ти вярвам спокойно и така ми е мило за това дете, Ивана се казва. Такава атака срещу това детеце. Тя е много талантлива и певица, и отличничка, и е чудесна. И много добро дете. Господа ни благослови децата амин. И най-после да въведат вероучение. Мило за това детеце, Господи. Друг има ли? Някаква нужда? Елена и... За Елена Фани, за Йордан и Васка, че са настинали. Настинали? Я се обадя за здравословни проблеми има. И Цветелина и Валентина. Валентина. Да. Кажи се. Да се за петелева, ти ли си с петелева? Да. Добре, Цветелина, Валентина, брат Йордан, за Елена, брат Йордан и сестра Васка. Кажи, брат, кажи, стави. Започна на цел бебеца сега да дете с ними. Питай да ги режда така с ръцете нагоре. Обаче ми е трудно да си държа ръцете нагоре преди 15 години. Купувахме кабели за електричество на едни сгради и сутрин вече работят с ръцете нагоре и има някакво възпаление на раменете ми. Раменете. И от едната ми стълко дисковете нещо. И така ми е трудно да си ръцете нагоре. Даже докато сега седях тук пак на болят слабо от раменете. Можеш да... Ревматоиден артрит може би. Или пак, може би от работата, защото така постоянно се преумора, може да има нещо. Се молим и за рамената. Друг има ли? Роси. Бати се тази Асия му заобади, где Ани? Ани? Сина е в болницата, известно от обиди, тя се е обадила и се го изкарали от интензивното, нали ми се мобилирали детето. И каза, че има подобрение, но да се молим още да... А той е от рак ли беше? Не, не, не. Мисля, че е апендицит. А, перитонит. Но нещо... Не знам какво е. Да. По-добре, стоя. Сега е по-добре. По-добре е било. И искам да благодаря на Бога за грижите към мен и за уроците, които ми дава. Благодаря за всичко, през което ми дава. Сега... Някой е вземал шапката на брат Данчо там от закачалката, някой може да е мислил, че е оставена шапката като
подарък да си я вземет, а той вънка си оставил шапката и някой миналата събота я е прибрал и си я сложил на главата. Ако е тука, той е човек да му върне шапката. Но той може и да не е тука, може да е някой друг брат. Следващия път пак ще помолиме, ако, защото така на времето мен една сестра си облече моята, моето яке и си тръгна. С него викам, чакай бе, сеструка, да ви понесе яке. Та стават грешки, нали? Може да е помислил, че са оставени там за, като подарък. Добре, да се изправиме и да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за днешния ден, благодарим ти за това семейство, което ти изпрати от Бургас. Тези хора са дошли специално да се срещнат с нас, те са чули някои укори по наш адрес, но са дошли да видят дали това е така. Ние ти благодарим за тях, ние те молим да ги благословиш, да ги придружаваш, да бъдеш с тях там, да им помагаш, да ги изцериш съвършено и те да дойдат и да свидетелстват, че са здрави и царени в раните на Исус. Молим те за всичките тия нужди, които прочетахме. Разгледай ги по-отделно като писмени молби пред Твоя небесен престол и изцери тези души. И помилвай ги, Господи, на силите. Молим те, смили се за тия души. Молим те за тия възрастни наши братя, наши сестри, за Тинка ли? Живка. 89 годишна. Проста. 93 годишна. Прекарала е грип и сега има проблеми от възстановяване, а Живка е счупила тазобедрената си става и явно ще има операция, но понякога лекарите като чуят годините и казват така ще кара. Но ти си мощен, аз съм свидетел на сестра Здравка Петрова, която беше чупила тазобедрена кост и след една седмица ме посрещна на вратата. Господи, смири се и за Живка и цари крака й. Смири се за Проска, укрепи здравето и силите й. Молим те, Господи, за това детенце Йоана, 3 годишно с 40 градуса температура. Свали температурата, Душе Святи. Охлади това дете и цари го. Дай му съвършено здраве. Ако майката все още държи тия дискове, да ги изхвърли и да очисти дома си. Молим те за Здравка. Тя е между нас и цари очите, ушите, гръбнака и костите, ставите и цари я съвършено. Милост за Радка от Хасково, Господи, помилвай тая кръгло сираче. Останала е вече без баща и майка, но и в църквата не я посрещат както трябва. Може би и тя дава повод да не я приемат. Ние те молиме да я докоснеш и ти да й бъдеш верен приятел, да й бъдеш баща и майка и да я укрепиш и да я насърчиш. Благослови Николай, Теменушка, Емилия и Кристина. Трудно им е с тия две наши сестри, Емилия и Кристина, които са атакувани от дух на самовнушение, на внушение и лекарите са ги определили като болни от шизофрения. Ние те молиме, Емилия и Кристина, да бъдат развързани, освободени и царени. Милост за Наташа и царището ви на тъжлеза. И цари и помилвай, Господи. И цари и стомахай и освободи я. Господи, милост за Кристина, Господи, тия 3 мм този тумор и това образование да бъде стопено чрез огъня, силата и действието на Святия Божий Дух. Докосни се до Кристина. Смъври това образование, стопи това образование. Дай мир в този дом, благослови Васил и сестра Русалия. Молим те, Господи, за Велина, утвържди я във вярата.
да не тръгва да излиза от дома си, то да се връща, то да излиза. Господи, освободи от този, който я лъже и я мами, че като напусне мъжа си, ще й бъде по-добре. Господи, говори на сън, в нощно видение, говори чрез обстоятелствата и те молим това семейство да бъде утвърдено и връзките от това семейство заздравени чрез Твоето благословение. Благослови го и Филип и дай му съвършено здраве. Молим те за брат Йордан, Господи, изцери раните му и привдигни го, сили му дай да става, да се изправя, да се раздвижва, да ходи. Благослови Мария, Надежда, Лиляна и Ивана и благослови и църквата в Пещера и дай мир в църквата да се помирят братята и сестрите. Молим те за брат Йордан, освободи го, освободи краката му, освободи и говора му. И те молим сега за сестра Баска и брат Йордан. И цери ги, настинали са, Господи, молим те, опази ги от грипната епидемия и дай съвършено и царение. Молим те за Александър, за Радка, за Стамен, за Соня, за Стоян, за Цветелина, за Дахил, за Ели, за Калина, за Румяна, за София, за Боряна, за Вяра, за Антоанет, за Евгений, за Йонка, за Тодор, за Стайко, за Георги, за Мирослав, за Мартин, за Надежден, за Димитър, за Веселка, за Радостина, за Андрей, за Атанас и за още една Боряна. Господи, благослови ги с дом и семейство. Събери ги, Господи, ти си световник, събери ги с дом и семейство да създадат. Развържи и освободи Здравко, Кирил, Димитър, Любомила, Диана, Кристина, Димитър, Валентин, Тримитър, Кичка, Диляна от Хасково, Андрей, Десислава, Петър от Варна, Стоян, Атанас от Ямбол, Стела, Даниел, освободи ги, Господи, имат нужда от освобождение на духа и душите и телата. Разруши веригите на мрака, разкъсай веригите на дявола и пусни тия хора на свобода. Ти си, който е писано за тебе още в Стария Завет, че ще пуснеш затворниците на свобода. Молиме те, тия затворници ги пусни на свобода. Помилвай ги, Господи, и слава да бъде на името ти. Бъди милостив към тях. Молиме те за брат Петър. Дух на мултиплена склероза, сега ти заповядам да напуснеш тялото на нашия брат Петър. Махай се от това тяло, нямаш власт и дял над него. Кому ме очистен от всяка скверна литература, той изповяда греховете си и ти нямаш власт и дял повече над него. Господи, развържи Петър и цери, регенерири, възстанови нервите, възстанови мозъка му, възстанови движенията на краката му, да го види между нас. Молим те за Георги, молим те, Господи, има неко запушване, некъв байпас, сърдечно запушване и цери сърцето му и отпуши байпаса, да може спокойно да диша и да живее. Молим те за Цветанка и Николай, болни от псориазис, и цери ги и помилвай ги. Молим те за Николай на страт Цветанка, развържи го от наркотиците и цигарите. Вложи в сърцето му да пожелае да бъде освободен, да бъде свободен от тая отрова. Милост за Николай, на сестра Марта, дай съвършени и царени. Милост за Николай, на Галина. Милост за Николай и Лиляна, не ги знаем къде са. Милост, Господи, за сестра Полина, за Елия, за Симеонка, за София и Наташа. Съвършено и царение на щитовидните жлези. Милост за тия наши сестри. Помилвай ги и цари ги, Господи, слава Тебе. Милост за Деница, опази плода й, да роди живо и здраво детенце. Молим те за Стефанка, за съвършено сърдечно и царение. И сега те молиме, Отче Свати и Правени, да разрушиш наследствената обремененост на това 4-годишно момиченце Ивайла,
Развържи го от наследствената обремененост и освободи го от този сексуален дух, който атакува това бебе, това дете на 4 годишно. Ако има наследствена обремененост, разруши я. Ако има гостнически духове, смамри ги и пропади ги от това детенце. Господи, запази живота, здравето и това детенце да бъде благословено. Да се помолиме за тези, които минават през изпитания. Бог да те укрепи, сестро, да бъдеш опазена и царена. Сестра Ценка има болки. Моля, молете се за нея. Милост Господи за сестра Ценка и цари духа, душата и тялото. И благослови ни сега по-отделно като личности, като домове, които представляваме, като родове, които представляваме. И затова те молим, Господи, сега мини между нас с Твоята изцелителна сила и цари и премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай гастрити, колити, и царявай язви, и царявай, Господи, кожни заболявания, и царявай генитали, и царявай кости и стави. Молиме ти за този брат и цари, Господи, раменните му стави, премахни болките от ръцете му и от рамената му. Слава да бъде на името ти, алилуя. Господи, молиме те особено за тия, които са психично натоварени с отклонения психически. Докосни ги, развържи ги, освободи. Молим и ти за Божидар, който се оплаква, че има болки в раната, били са му инжекция онзи ден. Молим и ти да промислиш и за тия 600 лева, които му трябват за операцията. Ти да промислиш, ти да чуеш, Господи, и ако е болята ти, ти да подрежиш нещата, за да бъде опериран. Ние сме готови да го осъдим, защото той постъпи нечестно като лъжливото овчарче, но пък ти си милости, прости му за ти това поведение и промисли за тази операция, за да не се измъчва. Господи, бъди с нашите домове и нашите родове. Молим те за насветлю за дечицата му, съвършено и царение на децата. Освободи ги и цари ги. Молим те, Господи, за този брат Димитър, с който бехме днеска. Дай му да разбере, че няма Господ да разреши проблемите му с познаването числата на тотото и печелене на голяма печалба от лотарията. Но Господ иска, така е наредил, да се трудиме и да с труд и пот да изкарваме прехраната си. Разреши проблемите на брат Христо. Изцери го, Господи, и дай му съвършено здраве и неговите проблеми да бъдат разрешени. Молим те за дъщерите на сестра Снежа, съвършено здраве, съвършен мир в душите. Благослови ги, помилвай ги. Молим те за сестра Антоанета, съвършено здраве и мир в душата. Изцери краката й. Изцерия да може да виждаме между нас, Господи, жива и здрава. Помогни да очисти мазето си. Тя е очистила дома си. Какво става, не знам. Ако има там нечестиви книги, които не са ти угодни, да бъде съвършено развързана и освободена. Милост за дома на брат Иван, съвършено здраве. Милост за дома на брат Кирил, съвършено здраве и царение. Милост за внуците и правнуците и снахите на страна живе. Здраве и царение и успех в живота им. Милост за Димитровците, съвършено здраве и царение. Милост за сестра Бойка и за Лео, който там е в Германия, и цари го и него, Господи, помилвай го. Молим те за всяка молитва на това място. Молим те за Кирил, за мир и радост в душата му. Молим те за Лидия, Господи, освободи я и цари я и да настане пълен мир в душата. Молим те за Цветелина и за Валентина, пълно и царение от на дух, душа и тяло.
Милост за Елена и нейният дом и род и нейната братовчетка пълно и царение молим. Господи, смили се за нас. Милост за Петя, Господи, и цари това момиче, и цари окото му, и цари крака му, и цари я, и помилвай я, душата и цари, и тялото и цари. Господи, помилвай Твоите чада и Твоя народ. Сине Давидо, молим Те отново за Антоанет. Нека бъде Твоята воля в неговия живот. Молим Те за Елия. Молим Те за Ели и за малката Бойка да промисли за подходяща работа. Господи, помилвай ги, слава Тебе, благодариме Ти. Благодариме Ти и молим Те за нашите сънародници. Ето тук една сестра предлага да се молим за мир и ние те молим за мир в домовете ни, за мир в църквите ни, за мир сред народа ни, за мир в Украина, за мир в Русия, за мир в Израел, за мир в Египет. Господи, молим те за мир по целия свят, за да може Твоето Слово да се разпространява. Молим те за милост към нашия народ и нашата държава. Молим Те за защита на небето на България. Остави небесна стража. За тия, които страдат, не допускай от наводнения, от свлачища, от катастрофи. Не допускай от катастрофални земетресения да загиват. Господи, нашата страна, люде, материални неща и да се загубят, ще се възстановят. Но живота и здравето е от Тебе и затова ние Те молим, опази живота ни, опази, ако е воля Ти и имота ни, от крадци, разбойници и грабители. Благослови ни в нас и с нас, остани Святи Душе. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. Господи, молим Те и за семейство Миланови, имат много тежък проблем, разреши това проблем. Съжалявам, че така попадна това личие. И сега ние ще се помолим с молитва, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, и да се молим, и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъществен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечеството и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава
да съди живи и мъртви, и царството му взема на край, и в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме на равност от Царя и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, трещите колите. Велики Боже, благодарим Ти, че в днешния ден си съзнал и мисли за нашите проблеми и ни призоваваш да дойдем при Тебе. Ние знаем, Господи, че още много трудности ще живеем на тази земя. Сигурно ще имаме и болести, и други проблеми. Обаче за нас е необходимо да имаме тината на зранце вяра, за да повярваме, че Ти ще ни помогнеш и Ти го правиш безрезервно. Просто казваш, елате всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Дойди, Господи, защото наистина сме много отрудени и обременени. Мога да кажа, че сме понякога и отчаяни, защото тежка е ситуацията, но кога е била лека. Тук не е рая на земята, рая ще бъде горе в небесата. Тук са трудностите на изпитания, на болести, на падания и на ставания. Но ние трябва да продължим пътя си към целта, която е небето, която е небесния град Йерусалим. И тези болести нека да ни калят, да знаем, че все пак имаме надежда. И да вярваме, че ако сме се разболели, значи може би нещо сме се грешили. Прости ни греховете, Господи. Дай ни сили да се привдигнем и отново и отново да вървим към целта, която е Господ Исус Христос. Вяра, надежда и любов. Да се обичаме, да се единяваме и да искаме единствено и само най-доброто за себе си, за близките си и за всички. Амин. Така, ако има откровение, да бъдат изповядани. Брат Петре, времето се сменя с вечера с един час напред. Нека да знаем. Времето се сменя с един час. Тая нощ? Да. Тази вечер времето се сменя с един час. Сигурно знаеш. Аз не знаем. Така, ела, ела. Молим за тишина. После за времето ще говорим. Сега молим се за... Тук беха представя много хора за женитба. Да, за женитба. Не знам защо. Не знам. Виждам една летица на едни вълци. Това виждам така. Вълци, вълчи, кожи. Не знам, виждам ги на редени като готови. Внимавайте. Много вълци. Брати и сестри, защото в църквите понякога влизат вълци, облечени в овчи кожи и после наши брата и сестри пищат. Пожурище, една сестра идва в една църква на Бачи Киро, идва един такъв вълц, запознава се с пастира, уче, и после се оказва, че това човек изобщо не е вярващ. Панада за косата, бой, пиши тук. На първо место в моят живот е моят съпруг, на второ е моето семейство и на трето Бог. И тя пише, на първо место в моят живот е Бог. Бой! Бой! Вод в овча кожа. Внимавайте. Събирайте се, обаче опознайте се и тогава решавайте. Това означава. Влизат църквата вълци, облечени в овча кожа.
Те си търсят да си намерят по-смирени, по-запазени, особено сестрите. Същото е, разбира се, и за мъжете. Някакви такива по-кротички, балъмчета, те да ги командват и така. Женски дълци. Така, за третия едно момиче си. Да. Значи виждам една позлатена тръжка. Тръжка, така, позлатена тръжка. Тук някъде на окото. Това за 40 градуса. Не, не, за петия ти случай направо чово за дъщерята, за вас. А, за петия, да. Една позлатена тръжка е така, о, на окото, защото е виждано отзад, първито отзад виждано. Едно момиче. Дарпата е на окото и само че трябва да слуша. Ако почне да слуша майка си и баща си, нещата се оправят. Трябва да слуша. Не само да чува, но да слуша. Защото има една приказка, чували сте, но не сте чули. Слушали сте, но не сте чули. Сега пачо каза тук, сигурно ще минеме през болести. Значи аз сигурно това не го приемам. Сигурно ще минеме. Не е сигурно, не, ще минеме. Сигурно. Не, че. Нали, просто изказвам моето мнение. Не искам да съм сигурен, че ще бъда болен. Просто искам да съм сигурен. Аз не съм съгласен с вас. Ами аз не съм. Може би, може би. Не, може би, ама так нема може би. Ама, трябва да сме здрави, нема може би. Не, може би да сме здрави, не. Бог каза, зна, Исус на вина и на калеп. До дълбока старо, здрави, свежи, плодовити, сити, мъдри. Амин. Това е от Бог. Това е Божия закон, другото е човешко. Добре. Да, учените, които ти прочете, кажи речи цяла църква, един стало на хора. И така в мене възниква един въпрос. Къде се намирате в църква? Дали са тук или ги няма? Някой от тези прочете имена? Всички те, които ги прочетахме, са по църквите, дъщери и си добре, вътре са вътре в църквата, защото в други църкви, не трябва тук да са. Те могат да са първи. Няма и път да ги няма в църквата. На брат Христо. Това е брат Христо, за тебе. Днес като се открива мотосезона, виждам един голям мотор от най-големия. Състезателен мотор с седро край седни гуми се е дигнал на задна гума. Обаче не виждам моторист, виждам само мотора. За кой това? Мотор. Мотоциклет. Мотора издава повече гюротия, отколкото леката кола. И е по-опасен. Е, опасно е. Внимавай отношенията си с специално сърдито. Не се карате двамата, защото виж какво се получава. Сега, ще ми се обади някой от Канада и от Америка и ще каже. Абе, кажи ми от това Димчо и на Христо да не се карат през сърдито. Е, не бяха прочили камера. Но той трябва оттам да ни се обади. Защо? И за петия. Значи за петия виждам една голяма обширна сграда като тази. Обаче е опасана от витрини, така фоайето и вече като се влиза навътре в сградата има много витрини. Долу в ниското има врата летяща, която отваря. И на първия ред, над витрините и над вратата, на всяка витрина има по една синя лампа. Турско синьо свети. Това виждам, това казвам. А когато отидеме от чужбина, нашите или сънародници тръгват по витрините, обикалят града и каталясали се прибират после в хотела. И какво си купихте? Нищо. Това е света. Я пласни с шарените неща. По синята лапа е светската мъдрост.
да не я повлади светската мъдрост, защото има мъдрост, която е директно от Бога. Има мъдрост, която е сатанинска, бесовска, а има и светска мъдрост. Светската мъдрост е как човека да си устрои живота, да си направи апартамент, да си купи кола, да си направи семейство и да се успокои. Но тя е за земята. За небето нищо не струва светската мъдрост. Да не се поведе по тая светска мъдрост, зависи какви приятели има. Кажи, брат. Аз имам време преди две седмици да даде към мен знание за хората, които виждат видения. За брат Христо, за брат Панчо, за брат Антонио и за други хора, които може би да виждат, че има приготвени видения към тях, обаче не могат да стигнат виденията до тях. Значи аз това повярно го получих в събота. Че не могат да стигнат до тях тези видения поради гнили празни думи, които се говорят през седмицата тези хора. Заради празните думи, които говорят празни думи. И гнили и празни думи, които тези хора говорят през седмицата и не могат да стигнат виденията до тях и не могат да стигнат ясно. Освен че има видения, които не могат въобще да стигнат, да има видения, които не стигнат ясно до тях. И чувам думи, няма да стане. Приемам го. Някой път много трудно виждам как не е ясно. Казвам, Господи, ако е волята ти, искам да го правя ясно. А причината е, това приемаш ли, че причината е грехове. А? Греховете. Да. Вижте сега, когато някой греши, аз не мога да се моля за него. Хора, които ги познавам, близки, може и да са ми родили, когато съм на молитва, устата ми се запечатват и не мога да изговоря името. И един ден, съжалявам, че Димчо го нема, то ще го кажа, той няма да ми се сърди. Мога ли да кажа 1000 пъти и Димчо? Мога. По когато казах, за Димчо и Евгений. Не мога да им произнеса имена. Веднага им върта телефон, завъртах им телефон и викам, абе, вие какво правите нещо? Защото Бог ми затваря устата и не ми дава да се моля за вас. Леле, леле, какво леле, бе? Тук се скарахме с колегите и ги напсувахме. Когато излезне гнила дума от устата ти, Святия Дух се оттегли от теб. Знам, че ни обвиняват, а те там са крайни. Какво е крайно? Какво казва писанието? Гнила дума да не излиза от устата ви. Истината е крайна. Истината е крайна, така е. Затова двамата, тримата, сега са, виждаме, нали, да не се обидите и другите, и Бойка, внимавайте през седмицата какво говорите. Защото не може от един извор да тече и сладка и горчива вода. А той е извор за вашите уста. И Бог иска от вашите уста да се дават откровения, видения. Вижте как тия хора казаха, така е вярно, жената се замисли, идва от Бургас. Техният дом, той е пастир на църква. И сигурно тя се опитва да му се качи на главата, обаче кружката не свети. И това е истината. И не знам каква е, но те идват да се помолим за тях. Помолихме се, Господ разкрива нещата, нещата се оправят. Нали, затова се дават тия дар. Обаче, ако през седмицата кълнете, псувате и говорите други, няма Господ да говори чрез тия уста. Няма да говори чрез тия уста. Нали се разбрахме? Добре, приемаме го от Бога. Кажи, Роси. Това не се отнася само за тях. Това се отнася и за нас. Ама за нас, за всеки, за мен се отнася. Ние трябва да живеем всъщност живот Христов, а не само като е на църквата да се правим лицемери и да си затворим устата да мълчиме, а през целият начин на живот да бъде свят и угоден на Бога. Аз така мисля. Да се въздържаме от гневлива дума. Да се въздържаме от хула. Хула. Против. Знам, че няма да ме одобрите. Против президента, против министър-председател, против началници, против съди. Лоши съди, ама не може. Това е положение. Нямаме право.
Така пише Библия. Против свещеници, против пастири. Говорим, говори се на поразия. Ама тия са доносници, уния са доносници. Стига с тия доносници, стига. Господ им е простил, ние не им прощаваме. Ние не им прощаваме. Спрете, защото това е номер на дявола. Наистина, някои от тях може да са оплашили, имат деца. Дали, сега чета, аз убих Луканов на Александър Русов. Още не съм прочел книгата, но предполагам, че убиеца на Луканов отишъл при Русов и му казал, аз убих Луканов. Не Русов. Той, който е бил некъде по Афганистан. И той ни показва какво става с тия. Той, който е повярвал в затвора, е осъзнал, че това е номер на дявола за тия доносници, с тия предатели, с тия информатори, така да стане в църквите, да се настроят, да се разделят. Един го защищава, он я го обвинява. Абе какъвто и ще да е бил. Бил комунист, бил социалист, бил земеделец, не знам какъв. Сега отговарям на Здравка. Защо не се е получило в един период? Ами през цялото време аз говоря на този човек за Исус, той ми говори за Никола Петков. Абе не го познавам това Никола Петков. Абе ти не знаеш кой е Никола. Абе не искам да знам, бе човек. Абе не искам да... Аз съм ти дошъл да ти говоря за Исус. Да се покаеш, за да спасиш душата. Сега Никола Петков може да е мъченик. Пред Бога той ще получи лавров венец. А кой е такъв, а кой е мъченик? Ама, ама ти не разбираш, ама те земеделците. Ама нема земеделци, грешници са. Абе всички сме грешници, бе човек. И затова да съжалявам, нали, че сестра Здравка я нема, отговарям и за тия нейни ученици. Аз трябвало да имам 1000 ученици до сега. Не искам нито един от вас да бъде мой ученик. Искам всички до един да сте ученици на Исус Христос. Да сте негови ученици. Негови, не на Петър Велев. Ама Петър Велев трябва да придобива ученици. Няма нужда. Няма нужда. Добре. Друг има ли някой? Някой открой. Кажи, сестра. Позволявам всички, особено братята, да не ходят по нужда тук в гората. Защото и аз съм виждала, че ходят, което е истина. Защото имам големи неприятности тук със съседа. Онзи ден се влезнахме в такъв спорик в каране, че ме псува и какво ли не става. Много ви моля. Има си туалетна там. Следът и само чакат буклуци с направили, не знам си какво си, що си се хвърляли и така нататък. Просто за какво да се хващат. И много моля, особено братята, а пък и сестричката обича да ходи, нали, да си вземат забележки и да ползват туалетна. Не там, не в гората. Верно, че тя по принцип гората е туалетна, защото всички, които минават, ходят там. Но те са се хвали, те си отговарят. Те са тук за вярващи. Но не ние, да даваме лош пример. Да, да, да. И това просто искам да... Добре, добре. Сега, алилуя. А, там една ръка се вдига. Кажи, Коремир. Господна търпедеше има, нали? Ами, как да го направим? Следващата събота, Господна трапеза или точно на Велики четвърта? Как искате? Следващата събота е първата на месеца. По другите църкви ще бъде в четвъртък. А ние в четвъртък не имаме събрани. Или пък да го направим пред самото възкресение. Събота пред възкресение Христов. Не другата, а по-другата, така не? Не другата, а по-другата. По-другата. Петък, винаги трябва да има Господна вечер. Според ние как ви се... Вие си го правите на разпет. Да. Добре, че и двете събочи бъдат на разпет. Защото тогава е разпадат Исус. А пък на Велики четвъртък тогава пък е установена. Дали?
Ако искате, както желаете. Трябва да. И двете са бути. Защо да не може? Петре, моли се Господа, си кажа. Айде да се молиме Господ да открие. Обаче, вие бъдете готови за събота, за четвъртък и за петък. Нека, ема нема, ще бъдем готови. Всеки ден трябва да сме готови. Всеки ден, това са дни сега, нали, преди Възкресение Христово, подгответе се, прибавете пост, молитва, молете се, спомнете се и за Христовите страдания. Ние тогава върху това ще говорим. Нека по-често да си спомним и за тия събития. Добре. Алилуй. Петре, може само да добавя, сега се сещам, защото после по край празниците са почивни дни, в смисъл, някои хора могат да пътуват, а да искат да вземат трапеза, нали? Да, ще почива 4 дни, да. Ще се почива някакво дена, значи, ако иска някой да пътува, трябва да се върне в съботата и така, нали? Добре, идващата събота, господна трапеза. А може, и на разпет и петък допълнително. Добре, разбрахте. Другата, както видим. На нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите му в България, Амин. И с църквата му в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Амин.